Дай Бог с настоящата книга да се постави преврат в главното, най-важното за настоящото битие на българите в България и по света, уловено от художника Димитър Гюдженов, да се сложи край на прословутото разединение, което пречи на рода български, точно онова, което Кубрат има предвид с вдигнатата си ръка, да пребъде бъдещото единение, защото ако го няма, вижте печалната история, огледайте се в далечината, не ви ли се доплаква. Все поради разединение, щото лесно се пречупват отделните пръчки от снопа. Време е за единение. Кроватовата България не е била само заглавие, а е била реалност. Ще я бъде и в бъдеще. Издателство Хелиопол благодари на господин Здравко Даскалов, сродник на доктор Ганчо Ценов, който ни предостави първото оригинално издание от 1937 година. Настоящото издание, явяващо се като трето издание на книгата, първо 1937 година, второ 1998 година, е възоснова на оригиналното издание от 1937 година. Включва основната книга «Кроватова България», покръстването на българите и българската история в най-нова България и добавката към нея според доктор Ганчо Ценов, Прокоповите хуни и Теофановите българи, турци или славяни основаха българската държава. Добавката в лицето Прокоповите хуни и Теофанови българи е от изданието 1938 година. В настоящото издание се съдържат следните основни произведения на доктор Ганчо Ценов. 1. Кроватова България. 2. Покръстването на българите. 3. Българската история в най-нова България. 4. Прокоповите хуни и Теофанови българи. Надяваме се, че след другото фундаментално произведение на доктор Ганчо Ценов «Произход и история на българите», настоящото издание ще влезе свободно в изучаването на история в българското училище и университети. Бележка от издателство Хелиопол, Здравко Даскалов, доктор Ганчо Ценов, откривателя на истинската българска история. След многогодишни проучвания на оригинални исторически извори за българската история в секретния архив на Ватикана и други европейски хранилища на древни документи и след преосмислен прочит в оригинал на съчиненията на древните автори, доктор Ганчо Ценов, като никой от съвременните българските историци, владеейки староеврейски, старогръцки, латински и няколко западни езика, установи: българите са траки, стари поселници на Балканския полуостров. Българите са създали една от най-древните цивилизации. Българите са първите християни в Европа. Покръстени са от апостолите Павел и Андрей и през 864 года. Всъщност няма покръстване, а отказване от българското еретичество. Късни поселници по нашите земи са славяните, дошли от север, минавайки Дунава при българите. След втория си труд «Праотечеството и праезикът на българите» от 1907 година, доктор Ганчо Ценов издаде през 1910 година капиталния си труд «Произходът на българите и начало на българската държава и българската църква». С нея той преобрази българската история. Разби невярната теория на Иречик и дядо му Шефарик, че българите са туранци и късни поселници на Балканския полуостров, която професор Златарски и учениците му превърнаха в догма. Трудът на доктор Ганчо Ценов вместо с одобрение бе посрещнат с остро невъздържано отрицание. Критиците му колеги вместо да спорят с него научно, го оборваха чрез обиди, обявявайки труда му за ненаучен. И както той си спомня с горчивина, критикуваха ме не по съдържание. Не защото посочените от мен данни са неверни, а защото съм бил патриот. Дори български академик, който не беше историк, а езиковед, написа, че доктор Ганчо Ценов е агент на българското военно министерство. На кого ли служи това упоменато министерство? А вероятно самият академик е бил човек на чуждо военно министерство. Масовото безогледно отричане не смути големия учен и историк. Той продължи още по-упорито десетки години да изследва произхода на българите, покръстването им и старата ни история и да доуточнява позициите си. Преотвърди ги още по-обосновано. Венец на тази му работа излезли е през 1937 година втори капитален труд – «Кроватова България и покръстването на българите». Всъщност, това е том втори на произход на българите и образуване на българската държава и българската църква. Доктор Ганчо Ценов възприе вярната постановка на големия наш историк професор Марин Дринов, че на Балканския полуостров е имало едновременно две български държави. Едната по-късна –
но самостоятелна Аспаруховата и друга, по-стара. Федерат на Византия със столица Солун. И също така, че извън двете е имало български земи в днешна Тракия, включително Одринска, които са били под пряко византийско владичество. И още, че византийските императори Юстин и племенника му Юстиниан Велики са българи, родом от село Видриана, Кюстендилско или Нишко. Доктор Ценов е категоричен, че войните, които водят кан Аспарух и най-малкият му брат Кубер с Византия, не са за основаване на българска държава на Балканския полуостров, а за разширение на съществуващата българска държава в земите на днешна Украина, което, впрочем, и академик Иван Дуйчев категорично приема, разглеждайки именика на българските канове, че тези войни са едновременно за освобождаване на българските земи на Балканите от византийско владичество. На първо място – присъединяване на васалната Солунска България към свободната Аспарухова. След кроватова България и покръстването на българите, доктор Ценов продължи изследванията си и през 1938 година издаде забележителните «Народността на старите македонци и Прокоповите хуни и Теофанови българи». През 1940 година последва «Хуните, които основаха българската държава, техния произход и тяхното християнство». Общо 22 са историческите трудове на доктор Ганчо Ценов, от които 6 написани на немски и издадени в Берлин и Лайпциг. Изключително големите успехи на българската тракология начело с професор доктор Александър Фол и на археологията ни от 50-те години на миналия век до наши дни, включително откритията на големия наш археолог, доцент доктор Георги Китов в долината на Царете Казанлъшко, на 12-те гробници храмове, включително последната край град, шипка на тракийския цар Терес III Римско, Старосел и Александрово и тези на професор Александър Овчаров Кърджалийско, най-вече в Перперикон не само дворцовия комплекс, но и светилищата на Дионисий и Орфей категорично потвърдиха постановката на доктор Ганчо Ценов. Това го установи и археологът Петър Детев, разкопал и проучил над 500 предисторически и тракийски паметници. Наред с него академик Владимир Георгиев с бележития си труд «Траките и техния език» установи, че тракийският и българският език са изградени върху обща основа, като морфология, фонетика и словообразуване. Едно и също е формирането на личните и фамилните имена на траките и българите. Това го доказа също член-кореспондентът Веселин Бешелиев с труда си «Проучвания върху личните имена на траките». Професор Евгений Тодоров с изследването си «Древнотракийското наследство в българския фолклор», рецензирано от академиците Петър Динеков и Владимир Георгиев, установи, че душевността, традициите и обичаите на траки и българи и досега са едни и същи. Същото се доказа и с книгата «Тракийската Атлантида» и последвалите още 3 книги на Петър Детев и сина му Йордан Детев, както и на Йордан Константинов с книгата му «Медицината на траките», от която се вижда, че тракийската и българската народна медицина са поразително еднакви. С кроватова България и покръстването на българите, доктор Ганчо Ценов окончателно установи истината за произхода на българите, образуването на българската държава и най-вече кога са покръстени. След демократичните промени през 10 ноември, новата разкрепостена вълна историци отхвърли официалната догма за българската история и по-настоящем се опитва да отдаде заслуженото на крупното историческо дело на доктор Ганчо Ценов. Една от достойните прояви на благодарност и признание за това дело е фототипното издание на произходът на българите, образуване на българската държава и българската църква на издателство «Народен будител» от град Варна през 2002 година. Това издание бе посрещнато с изключителен интерес от българската общественост, най-вече от младото поколение, което и наложи 2 издания на бележитата книга. Особена похвална е родолюбивата инициатива на издателство «Хелиопол» и неговия директор господин Стефан Калайджиев да преиздаде настоящия втори значителен труд на доктор Ганчо Ценов, с което се запълва огромна празнина всред нашата общественост в опознаването истинската прадревна българска история. Като следваща необходима крачка, аз виждам издаването на пълните събрани съчинения на доктор Ганчо Ценов. Докато я има България, ще има място и за трудовете на доктор Ганчо Ценов. И тези трудове ще вдъхновяват и учат българските историци и граждани в трудната битка за установяване и налагане на величавата българска история. Книгите на доктор Ганчо Ценов трябва да бъдат във всеки български дом,
за да вдъхват сили и упование в утрешния ден. Убеден съм, че няма да бъде далечен денят, когато нашите деца ще учат от историята, оставена ни от доктор Ганчо Ценов и неговите последователи. Здравко Даскалов от автора. Преди 30 години аз обнародвах моята първа българска работа – Праотечеството и праезикът на българите, в която приведох данни, че българите са живели преди Аспарух на юг от Дунав. След това обнародвах няколко работи и на немски. Понеже съдържанието на немските ми работи остана неизвестно на българското общество, реших сега да предам тук накратко получените от мен резултати по основния въпрос, че българите са живели преди Аспарух в Тракия и Илирия. Предвид на това, ще посоча къде е била кроватовата държава и кога са се покръстили българите. Понеже моята теза, че българите са населявали Тракия и Илирия не само преди Аспарух, но и преди славяните, прави преврат, както в схващането на българската история, тъй и в схващането на историята на другите европейски народи, моята личност е била и е изложена на разни злобни нападки. Ония, които не искат да оставят сегашното разбиране на тази материя, прибягват до спекулации, за да ме дискредитират. На всичко това аз не мога да обръщам внимание. Спор тук се води за въпроса. Обитавали ли са българите Тракия и Илирия преди Аспарух или не? Оня, който иска да ме дискредитира, трябва да опровергае тази теза. Не може ли да направи това? Той със своите спекулации дискредитира себе си, а не мен. Тък му чета в Зора от 20.10.1937 година, че господин Сете Аргиров щял да обнародва поправки, нанесени от К. Иречек в един екземпляр от Брауновото руско издание на неговата история на българите, където Иречек само отбелязва, че в неговата история имало неверни твърдения. За да се очертае по-ясно различието в метода на изследването, аз подложих моите български противници на критика. Приложих една малка историческа карта, върху която е отбелязано най-същественото за обща ориентировка, за да се види, че В. Златарски не е считал Тракия за българска земя. Приложих тук отпечатъци от две негови исторически карти, от които се вижда, че според него Крум и Омуртаг са властвали южно до Пловдив и че едва хан Борис превзел Централна Македония, където действаха тези светии. Понеже Борис знаел, че плодородна южна Тракия някога може да потрябва на други народи, той не тръгнал от Пловдив за Одрин и Егейско море и оттук за Македония, а потеглил от Преслав по билото на Стара планина, минал върховете на Рила, Родопите, Пирин планина и спрял на Пелистер планина, близо до Преспанското и Охридското езеро, макар че тези планински вериги и днес са непроходими за войски. Македонците, щом го видели, се нарекли българи. Който желае да се запознае по-подробно с повдигнатите от мене въпроси, може да види моите съчинения. Едно Дяр Ганс Схудзенов. Дай Абстамунг дър Булгарен Инд, дай Орхеимът дър Славен Верул, Еалтер ди Груитер и Кол, Берлин унд Лайпсик 1930. Две Диар Ганс Схудзенов, Гестхицхте дър Булгарен унд дър Андерен ест Славен вон дър Армистхен Ероберунг дър Балкан Халбинсел ен бис Зуменде ден унтен Ехрхундерц, Верул. Уолтер ди Груитер и Кол, Берлин, Лайпсик 1935. Считам за свое задължение да изкажа сърдечна благодарност на моя приятел, господин Стефан Ив Белев, който бе така добър да ми помогне при коригирането на тази работа. София, 1.11.1937 година. Доктор Ганчо Ценов, Диар Ганс Худзенов. Берлин, Цхарлоттенбург 9, Мецкленбург алея 22А, книга 1, Кроватова България. Глава 1 и с моите спомени. Едно шафарик. Един ден ми дойде на ум да проследя въпроса. Гърци или българи са били СВ? СВ, Кирил и Методий. Когато започнах да търся доводите за едната и другата теза, аз се убедих, че на този въпрос не може да се отговори, ако не се знае какви са българите. Затова реших да проследя мненията по народността на българите. Като направих това, установих, че всички нови автори, задаващи този въпрос, твърдят, българите са късни пришълци. Разлика има между тези автори, само що се отнася до народността на народа, от който българите са се били отделили, за да дойдат в днешното си отечество. Няма диво племе по света, което да не е посочвано от тогова или оногова като прадядо на българите. Аз тук ще спомена само шафарик,
защото въз основа на него Иречек написа своята «История на българите», която и днес е Евангелието на българското учителство. Според Шафарик, българите са уралски чуди или фини, които са живели покрай уралските планини и реките Волга и Кама и били сродни с хуните и котригурите. Тези уралски чуди дошли през 679 година под водителството на Аспарух в Долна Мизия, покорили там заварени славяни и основали българската държава между Дунав и Стара планина. Добре, но когато се запита къде са сега тези турански или монголски българи, понеже от такива не се намират никакви следи, Шафарик отговори, че те се били изгубили в покорените славяни. Това предположение не може обаче да се обясни с факти. То не намери и исторически паралел. Нека вземем за пример циганите. Люде без култура и пръснати от хиляди години насам между европейските народи, те и до днес са запазили своя език. Същото е и с евреите и коцовласите. Днешният английски народ се създаде от смесица на англосаксонци или германци с нормани или романи. Това и днес се вижда от техния език, който е наполовина германски и романски. Чужди народи в Европа са маджарите и османските турци. И двата народа дойдоха като малки орди в Европа между по-цивилизовани народи. Обаче не само, че запазиха езиците си, но ги наложиха до някъде на покорените от тях народи. Народ-завоевател никога не губи своя език и своята морална култура. Само в България било станало чудото. Монголските българи да не оставят поне една единствена дума в български език. Да кажем, че това чудо е станало. Тогава изниква въпрос. Каква роля са играли в българския политически живот тези толкова слабокултурни монголци, които даже езика си не могли да запазят? Щом монголците са приели славянския език и славянските нрави, тогава се пита въз основа на чии нрави се създаде българската държава. Въз основа на турански ли или на славянски? Очевидно, въз основа на славянски. Ето защо теорията на Шафарик, че монголски скитници, хора без всякаква култура, били създали българската държава, ми се видя неприемлива. Две Кръстювич в 1869 година излязоха на български два труда по българската история. Единият от Гаврил Кръстювич, а другият от Марин Дринов. Те и двамата се опираха на Шафарик, но по съдържание се различаваха, излизайки от Клапрот, който пишеше, че българите са от хунски происход. Кръстювич считаше българите за хуни. Поради това, той написа историята на хуните, която нарече българска история, без обаче да докаже защо хуните се нарекоха българи. Индиректно се разбира, защото са живели покрай Волга. Макар че хуните никога не са живели покрай Волга, с това Кръстьович се отдели от Шафарик. Докато Шафарик каза, че българите са чуди, които били сродни с хуните, което той извежда от простия факт, че били съседи с хуните, Кръстьович идентифицираше българите с хуните. Грешката, която Кръстьович направи, беше, че той не знаеше, че хуните са живели преди славяните покрай Дунав. Та и той, подобно на Шафарик, мислеше, че тези хуни българи едва в 679 га били дошли до Дунав. И с това предизвика критиката на Дринов. Три Дринов. Дринов бе историк по призвание и затова не му правеха особено впечатление субективните мнения на този или онзи, а търсеше обосновката на тези мнения. Той прие тезата на Шафарик, но ограничено, като каза: «Ние приемаме Шафариковото мнение, че те са били от чудско или финско потекло». При това бързаме да забележим, че нас твърде малко ни занимава потеклото на тези българи, защото този въпрос няма място в историята на нашия народ, който не е техен потомък и няма нищо общо с тях, освен името, което той прие от тях. Дринов каза това, защото той сравняваше образуването на българската държава с образуването на френската държава и с това на руската. Шепа германски франки образували държавата на галите, която по името им се нарекла Франция. Както днешните французи не се считат за германци, тъй говорещите славянски българи не може да се считат за монголци. И то толкова повече, защото Дринов бил намерил във френския език германски думи, когато в българския език той не е намерил нито една монголска дума. Поради това, той беше на мнение, че българите трябва да се разглеждат като славяни. Дринов оспори тезата на Кръстьович за хунството на българите не за това, защото си мислеше, че онези, които са основали българската държава, не се били казвали хуни, а турци или пък самоеди, чуваши и фини и пере, а за това,
защото той беше против късното идване на българите, каквото се разбираше от Кръстьович, понеже българите се споменават от 5 век насам покрай Дунав, а Кръстьович твърдеше, че те са дошли до Дунав едва в 679 г. Това бе Дринов. Дринов, съчинение Първо римско, 32. Авторите и цифровите означения са преписани буквално от оригиналното първо издание на книгата. Бележка на редактора. 4 Шишманов и Златарски. Нова България не се присъедини към Дринов, а последва онези, които казват, че българите са късни пришълци. Докато Дринов каза, че ако българите още в 5 век са живели покрай Дунав, ние не можем да вярваме на приказките, че те едва в 679 година били дошли от някъде си. Нова България казва, че ние трябва да вярваме именно на тези приказки. Докато Дринов каза, че ние няма защо да се занимаваме с късно дошлите чудски българи, защото те не са ни нито чичовци, нито войчовци и нямат нищо общо с нашия народ, който не е техен потомък и пере. Нова България казва, че ние трябва да се занимаваме именно с тези монголски българи. Тя не взима под внимание, че историята не е дедуктивна наука, която трябва да се занимава именно с тези монголски българи. Тя не взима под внимание, че историята не е дедуктивна наука, която почива на хипотези или теории, а е индуктивна наука, почиваща на положителни факти, които са задължителни за всички. Историята следи събитията хронологически. Ако, например, Еноди, който е живял през 5 век и който е познавал българите, казва, че те са стари тракоилирийци, то няма цена мнението на Шафарик и други, че българите били дошли едва в 7 век от някъде си в днешното си отечество. Нова България не взима обаче предвид, че оня, който излиза със своя теория, трябва системно да я обясни, което никой от онези, които разглеждат българите като късни пришълци, не направи. Отделни факти, даже и тогава, когато те биха били верни, а не измислени, какъвто е случаят тук, които не съставят непрекъсната връзка или система, не доказват нищо. Най-силното доказателство, че българите били късно дошли турци, е предположението, че името българин означавало Волгамъж. Шишманов взе това предположение за факт и се помъчи в своя критичен преглед на въпроса за произхода на прабългарите етимологически да докаже, че българин значило мъж от Волга, воложанин, и че това име било турска дума. Затова българите били живеещи покрай Волга турци. Няма да се спирам върху тази етимология, която е очевидно невярна. Ще кажем само, че името българи се споменава още в 4 римско и 5 век на юг от Дунав, когато никой от тогавашните латински и гръцки писатели не знаеше за съществуването на река Волга. Второ, името Волга е славянска дума. Дошли ли са българите от Волга, воложани ли са те? Те са славяни, а не турци. В. Златарски приведе пък други доказателства за турцизма на българите. Вписаните на гръцки каменни надписи в памет на някои български князе, старобългарската титла канези или канязи, по липса на буквите А и З в гръцката азбука, е транскрибирана с тази азбука по този начин. Златарски обявява тези титли за турски, като ги преиначи в хан и с това доказа, че българите, собствено славяните, били турци. Шишманов. Сборник за народни умотворения. 16 римско и 17 римско. Страница 743-744. Пет Ценов. Понеже тези факти, даже ако се окажеха верни, не опровергават тезата, че българите още в 4 римско и 5 век са живеели покрай Дунав, рекох по-подробно да се занимая с този въпрос. Когато го проучих, установих, че византийските писатели Теофан и Никифор, на които се позоваваше Фарик, за да твърди, че българите били дошли от Урал и Волга, разглеждаха българите и хуните като две отделни племена и като стари тракоилирийци. Защитниците на монголския произход на българите ги считаха за един народ и за късни пришълци. И понеже си мислеха, че хуните са азиатски, монголски народ. Те казаха, че Аспарух през 679 година бил довел монголци в Мизия. Аз обаче установих, че българската държава е основана от хуни. Но хуните не са били азиатци, а скити, които още по времето на Херодот са живеели край Дунав. Името хуни се споменава в Дакия още през 2 век след Христа. В 4 и 5 век хуните имали голяма държава в Панония и Дакия чак Дура. Днепър, понеже за славяните се казваше, че те едва в началото на 6 век
били дошли от някъде си до Дунава. То от това излиза, че хуните са живеели преди славяните покрай Дунав. Тъй, че не може да се казва, че хуни били дошли при славяни, а обратно трябва да се казва, че славяни са дошли при хуни. От тези хуни са произлезли Коврат и синът му Аспарух. Така че кажем ли, че българите са хуни, трябва да кажем, че те са стари крайдунавски поселници и че са били голям народ, а не малка ордица. С това аз опровергах и тезата на Кръстьович, че българите под името хуни били дошли едва през 679 година до Дунав. Второто нещо, което аз установих, е, че редом с народа хуни се споменава и за народ българи на юг от Дунав. Ако за хуните се предполагаше, че били туранци, защото в едно правреме били дошли от Азия, това не можеше да се каже за българите, които живееха от старо време в днешното си отечество и за които няма сведения, че са късни пришълци и освен това се считат за мизийци. От това аз извадих заключение, че българите са стари тракоилирийци, шестники Фор Грегорас. Въпреки това, мен ме интересуваше да установя на какви исторически данни почива твърдението, че българите първоначално са живеели по край река Волга, и установих, че историческият източник за това е византийският историк от 14-то римско столетие Никифор Грегорас. Той пише, че скитите някога живели до една голяма река, която местното население наричало Булга и по нея се нарекли българи. Скитите са живели първоначално по край Босфора. Името Босфор или Боспора е произлязло от това, че едно говедо или един вол преминал през него. Грегорас в случая употребил славянското «вол-вул» и е нарекал Босфора река Вулга или пък Булга. След това Грегорас пише, че тези скити българи преминали двете мизии, та всичко станало плячка на мизите, както се казва. Настанили се в Македония и останала Илирия, където им се харесало. И царско седалище имаше там, което после стана град, който бе възнаграден с архиепископия от император Юстиниан, която, както казахме, се нарича Първа Юстиниана. Българите, значи, са били скити, които някога си, преди създаването на Юстиниана Прима, което е станало през 535 година, били завзели не само двете мизии, но и Македония и останала Илирия. С това се решава въпросът за народността, от която са произлезли българите. Какво правят обаче онези, които искат да уверят хората, че Македония и останала Илирия никога не са били български? Те взимат от разказа на Никифор Грегорас само думата Булга и казват, че Булга е Волга. И стигат до извода, че българите са живели първоначално покрай Волга и защото са живели покрай Волга, те били турци. Това е субективен дедуктивен извод, който за историята няма стойност, защото историята е положителна наука, която се основава на исторически факти. Този извод е очевидно неверен, защото ония, които са живели покрай Волга, са се наричали скити, а не българи. Той е измислица и за това, защото никой стар писател не е нарекал българите турци или пък фини, самоеди и пере. А всички, що ме ставало дума за потеклото на българите хуни, са казвали, че те са скити. Скитите обаче са живеели от правреме покрай Дунав. Онзи, който мисли, че скитите едно време са населявали поречието на Волга, той трябва и да каже, че скитите са дошли през 679 г. в Мизия. Понеже това е невъзможно да се каже, защото е невярно, изпуска се името скити и се казва, че българите били дошли през 679 г. от Волга в Мизия. Но нека се съгласим временно с това и да кажем, че българите са турци, които някога са живеели покрай Волга. Тези турци поселяваха преди 6 век не само двете мизии, но и Македония и останала Илирия. Това е най-важното за историята на българите. То се премълчава и мълчешком се прокарва измислицата, че те като малка ордица, едва през 679 г. били дошли в Долна Мизия. Затова българи били само жителите между Дунав и Стара планина. Може ли някой да каже, че това е наука, а не политика? Ниц. Грегорас, Бонна е Вол. Първо римско, 26. Седем имената Кроват, Баян и Пере. Предвид на това, аз реших да обнародвам събраните си тогава бележки и напечатах моята работа «Праотечеството и праезикът на българите». В тази книга посочих данни. А че българите се споменават не само преди Аспарух, но и преди славяните на юг от Дунав. Бъче хуните, които образуваха модерната българска държава, са скити или славяни.
За доказателство на последното аз обърнах внимание и на това. Онези, които считат българите за турци, не са намерили досега турски изрази в старобългарски език. Те ги наричат турци просто въз основа на предположението, че са били дошли от турски страни. Имената обаче на основателите на българската държава са славянски. Така, например, името на Кроват, родоначалника на българската династия, е славянско, защото то е името на кроватите, които са славяни. Още по времето на император Хераклий се споменава кроватски или харватски княз на име Хроват. Най-старият кроватов син според Никифор се е казвал Баян, което е славянска дума. Понеже той е бил най-стария брат, по-младите му братя му викали Бато, както и днес по-младият българин славянин се обръща към по-голям брат. Поради това Теофан го нарича Бат Баян, т.е. Батю Баян. Само този факт изчерпва въпроса за народността на хуните, които основаха българската държава. Те са били славяни. В списъка на българските князе преди Аспарух се споменават следните български князе със славянски имена Гостун и Безмер. Безмер е князувал преди Аспарух от двете страни на Дунав. Но най-важното е, че славянинът Безмер е произлизал от рода Дулу, от който е произлизал и Аспарух. И от това се разбира, че и Аспарух е от славянски род. Ние тук сме си поставили за цел само да докажем, че българите не са късни пришелци. Затова не желаем да се спираме върху отношенията им към другите тракоилирийски и скитски племена. Обаче за обща ориентировка нека кажем, че скитите, от които произлизат българите, са славяни. Това, което сега се нарича славяни, в старо време се казваше скити. Самата дума скити е славянска дума, която значи скитник или номад. Готите, хуните, славяните, българите, абарите, тракийците са скитски, т.е. славянски племена. 8. Критиките на Стефан Младенов. Мнозинството от българското общество радостно прие моята книга. Нема му правеха особено впечатление данните, че преди Аспарух българите са живеели на юг от Дунав. Един ден срещнах на улицата министър Ляпчев, който ми каза, че поради моята работа в Министерския съвет често ставало дума за мен. Не много време след това аз заминах за Западна Европа да търся нов материал относно интересуващия ме проблем. На Мюнхенската гара, като минавах през салона, за да си купя билет, срещнах господин Добрович, началника на кабинета на Негово Величество царя. Той много се зарадва, като ме видя. Поздравихме се и разменихме няколко думи. Той ми каза, че Негово Величество имал добро мнение за мен и моите работи. От това аз разбрах, че работата ми е стигнала не само до ушите на министрите, но и до тези на държавния глава. Миналата година имах случай да се видя с един професор, който попреди беше във Виена. Когато си казах името, той ми отговори: познаваме се, господин Ценов, познаваме се много добре. Аз се посепнах и се позамислих дали някога не съм се виждал с моя събеседник. Но съм забравил. Обаче той забеляза това и продължи: познаваме се, запознал ни е Иречек. Ние с Иречек много, много пъти сме говорили за вас и за вашата теория. Моето име беше, впрочем, стигнало чак до Виена. То достигна и до ушите на нашите учени от университета, които обаче почувстваха моята работа като лична обида. Моята теза, че българите не само преди Аспарух, но и преди славяните са живеели на юг от Дунав, сърдеше софийските университетски преподаватели, които се придържаха за Иречек и други, че българите били доведени от Аспарух. За средня те нямаха право. На тях им се налагаше или да посочат несъстоятелността на посочените от мен факти, или да ги приемат. Понеже първото не можеха, а второто не искаха да направят, те ме обсипаха с лични хули. Това най-храбро извърши се те. Младенов. Той слушал от Агур, Милетич, Шишманов, Златарски и Пере, че българите били късно дошли турци. Затова моята теза, че не са късни пришелци, дотолкова го бе възбудила, че той се самозабрави и ме обсипа с улични оскърбления. Нарече ме шовинист, Кръстьович, Йонков, Владикин. Моята етимология била волска етимология. Аз съм бил храненик на Военното министерство, т.е. че Военното министерство ми давало пари да пиша патриотични книги, поради което Ягич в една хула против мене ме питаше кой ми издава работите и прочие мерзости, които си остават мерзости и не опровергават посочените от мен данни. Не стига това,
Ами Младенов побърза да ме понацапа и в Ягичовия архив Ефар Славистски Пхилологии. Там той написа отзив за моята работа, в който между другото с един митингаджийски тон се казва: ако човек би искал да счете тия изследвания за научно съчинение, той би трябвало да каже, че в българската историческа и филологическа наука започва регрес. Защото появяването на тая книга след работите на един Дринов или Матов, на един Милетич или Шишманов е регрес. Ако той днес просто от шовинизъм и недостатъчно проучване отново иска необуздано да се заеме с оная погрешна за един раковски извинителна етимология, то той няма право на научност, който навсякъде открива величието на българското племе, който счита не само хуните, но и скитите, гетите, масагетите, както и всички други народи, за които старите историци пишат, че са живели на Балканския полуостров, за славяни и специално за българи, който твърди, че българите са живели по времето на апостол Павел около Солун. Той би трябвало да подкрепи смелите си тези с силни аргументи. Терминът турско-татарски език, с който се обозначава езикът на новодошлите откъм Волга българи, не се харесва на господин Ценов и Пере, а в учителски вестник Младенов между другото писа: с убеждението, че българите са хуни, той ни напомня забравената история българска под имя Умнов на покойния Г. Кръстьович. Подмамен от трудовете на Венелин и Савалев Ростиславлевич, Кръстьович се помъчи да убеди всички, че хуните са българи. Още на времето си Дринов «Хуни ли сме ние» показа, че хунската теория, макар основана на първоисточните исторически източници, не издържа никаква критика. От приведеното се вижда, че Младенов е поддържал гледището, че българите не са хуни, а са турци, дошли през 679 г. от Волга. В методично отношение той поддържаше гледището на учителя си Златарски, който каза, че е погрешно човек да се опира на първоисточници. С това той искаше да защити непочиващата на данни хипотеза на Иречек и Шафарик, че българите са късни пришълци. Извън тези автори нямало значи наука. Излизайки от същия принцип, Младенов каза, че извън Милетич, Шишманов и Пере няма наука. Оня, който посочва нови факти за изясняване на този въпрос, е регресист. Прогресист, според Младенов, е оня, който преповтаря онова, което са казали дядо и баба. Това е, що се отнася до научния метод на Младенов. За научната му работа ще кажем само, че в по-първите германски университети докторска титла се дава предимно за две неща. А. Защото кандидатът е homo doctus, т.е. защото има известни познания, и Б. Защото е homo bonus, т.е. защото е морален човек, който добросъвестно ще защитава истината. Без посочените качества не се дава докторско звание. Младенов не е съблюдавал тези норми, защото в гореприведените отзиви той е изопачил фактите с цел да ме унижи и да осуети истината. Понеже онези, които казват, че славяните едва в началото на 6 век били дошли отвъд Карпатите до Дунав, се спират изключително на етимологии. Понеже онези, които твърдят, че българите са турци, дошли от Волга, се опират изключително на етимологии, защото никой стар писател не е казал, че българите са турци, аз, който считам тези етимологии за несериозна работа, реших да занемаря етимологията и да се опра предимно на историческите свидетелства. Още в началото на критикуваната от Младенов моя работа аз посочих историческото свидетелство на Йордан, който пише, че Скития се е простирала от Германия до Днепър. В тази Скития живеели народите гепиди, венети, склавени, анти, българи, агацири и пере. А на страница 30-31, като излагах посещението, което е направил византийският пратеник Приск през 448 г. на хунския цар Атила в Дакия на север от Дунав, изтъкнах, че Приск нарича хуните скити. От тези и още много други исторически свидетелства, аз извадих заключение, че хуните, българите, славяните, антите и венетите са скитски племена. И обратно, че скитите са славяни. Младенов обаче изопачи този факт и каза, че аз съм си служил с извинителни за един раковски етимологии, за да доказвам, че скитите, хуните, гетите са били славяни и българи, след като аз казах горното не въз основа на етимологии, а въз основа на исторически свидетелства. Понеже етимологиите на филолозите Шишманов, Милетич и Пере са несериозна работа, Младенов, за да ме компрометира,
намерил за необходимо да ги припише на мен. Но най-важното, което трябва да се изтъкне, е, че Милетич и Матов не са доказвали, че българите са турци. Те само са се придържали за това мнение. Младенов обаче, който тогава бе кандидат за доцент, за да се подмаже пред Милетич, го похвали, че уж бил доказал, че българите са турци. Кога и къде направи Милетич това, и досега не ми е известно. А и Младенов не го е посочил. С подобна лъжа Младенов си послужи и по отношение на Дринов, като го постави в редицата на Милетич, Шишманов и Пере, че бил защитавал гледището, че българите са дошли от Волга турци, макар че Дринов бе първият, който отхвърли тази теза. Критикувайки Кръстьович, че българите хуни едва в 7 век са били дошли до Дунав, Дринов между другото каза: според Никифор точно в 7 век българите уж преминали през Дон и се показали в Панония, Италия и Балканския полуостров, че те са връхлетели по тези места още от 5 век. Марк Аврелий Касиодор, който се е родил през 468 г. и умрял около 557 г. почти на 100 годишна възраст, като описва в своя летопис по-главните дела на Теодорих Велики, говори между другото, че с неговата храброст българите останали победени. А Касиодоровото свидетелство може да има цена, защото Касиодор е бил съвременник на Теодорих Велики и е живял при двора му. Друг един писател, съвременник на Теодорих, Енодий Тицински, който е живял между 473 и 521 г., говори в похвалното си слово за Теодорих, че той още на млади години се е прославил с това, че разбил непобедимите до тогава българи. А това като е тъй, сиреч, ако още през 5 век българите ги е имало по Дунава, където те са били и многочислени, и страшни според свидетелствата на Касиодор и Енодий, как да се повярва на Никифоровата приказка, че те около средата на 7 век минали през Дон и се спуснали към Дунав и по-нататък. Да се каже, че те и попреди са се спускали към Дунава, но се връщали пак зад река Дон, а точно в 7 век отишли, та вече не се върнали, това е нещо невероятно и Пере. Ето защо Дринов е бил против Кръстьович, пък и против Шафарик, защото те твърдяха, че българите едва в 7 век са дошли от Дон до Дунав и че тогава са населили само земята между Дунав и Балкана. А Дринов е бил на мнение, че българите още в 5 век са живели покрай Дунав. И то не само покрай Дунав, а и покрай Горния, в Панония. Понеже Дриновото становище беше против теорията, която се преподаваше в университета, и понеже Дринов се ползваше с голямо име и голяма почит между българския народ, Младенов, за да заблуди българското общество, поставя Дринов в редицата на онези, които казват, че българите са били късно дошли турци, което, както виждаме, не е вярно. Макар че Дринов и Ценов излизат от един принцип, че българите преди Аспарух са живели покрай Дунав, Младенов казва, че Ценов, който твърди това, няма право на научност, понеже Дринов не бил на това мнение, а е поддържал несъществуващите мнения на Матов и Милетич. Младенов, впрочем, и тук умишлено е изопачил истината, за да се хареса на силните на деня. Учителски вестник, Гот, Пето Римско, 1906-1907, брой 16-17, страница 262-265. Брейлско периодично списание, Кане, Пето Римско, Шесто Римско, статия Хуни ли сме ние, страница 210-230. Дринов, съчинение Трето Римско, страница 202-203. Девет как професор Сете. Младенов опроверга доктор Сете. Младенов, ние не желаем да характеризираме Милетич, но понеже искаме да изтъкнем как професор Младенов доказа, че доктор Младенов не се е водил от истината, когато е хулил Ценов, сме принудени да се спрем върху отзивите му за професор Милетич. В родна реч Младенов, като разглежда научните работи на Милетич, му напомня, че всеки учен трябва да изнася само истината, и то след внимателна проверка. Много верен принцип. След това продължава. А господин Ма на своя глава излиза да разправя неверности и неостроумни измислици, без да мисли, че ще бъде изобличен в незнание или най-малко в лекомислено и недобросъвестно отнасяне към научната истина. Излиза с неверни твърдения и с тях неволно заблуждава читателите. Един учен не трябва, значи, даже неволно да заблуждава читателите си. Отлично. След това се казва:
Няма да се говори нито за неговото недостойно мълчание през 1929 година на Конгреса на славянските филолози в Прага, гдето господин Любомир Милетич не излезе да подкрепи мисълта, че езикът на СВС, В. Кирила и Методия е старобългарски. Милетич би трябвало след толкова изобличение в лекомислие, незнание и недостатъчна добросъвестност да почувства поне малко разкаяние. Понеже Милетич не е имал знания, а лекомислено и недобросъвестно се отнасял към научната истина, пита се Младенов, като се основавал на един човек, който лекомислено и недобросъвестно се отнасял към научната истина, за да дискредитира Ценов, добросъвестно ли е постъпил. Би трябвало да се изследва кога Милетич е показал незнание и недобросъвестност, когато е писал своите работи ли, за които говори Младенов, или когато е давал мнение, че един човек като Младенов, за когото само личният каприз е меродавен, за задоволяването, на който волно изопачава истината, може да бъде професор. И с науката на Шишманов. Младенов не е съгласен. Шишманов беше против тезата, че българите са хуни. Българите, според него, са волжки турци, защото той бил доказал, че името българин значило мъж от Волга, воложанин. Младенов обаче пише в своят Гестхиците дър Булгарист Хенспрацхе, 1929-8-17. За мене българското българ не е мъж от Волга, както до сега мислеше Шишманов, а меле стомашек или смесвач. И принадлежи към турско-татарското буламак. Един Шишманов не е бил, впрочем, разрешил този въпрос. А понеже Младенов каза за работата на Ценов, която се противопоставяше на Шишмановата етимология, че тя след един Шишманов е регрес, то той и тук волно е изопачил истината, за да уязви Ценов. Младенов каза не само, че българите нямали нищо общо с хуните, защото Дринов бил доказал това, но и че оня, който счита българите за хуни, няма право на научност. Той обаче пише, близкото сродство на протобългарите и хуните, за да не кажем идентитета им, днес не може да се оспорва. С това Младенов прие принципа на Ценов, против когото той хвърли толкова мерзости. Ценов, впрочем, и в това отношение е бил прав. А понеже оня, който счита хуните за българи, няма право на научност, то професор. Младенов, като идентифицира българите с хуните, доказва, че той сам няма право на научност. Когато Младенов клеймеше с разни епитети Ценов, защото бил твърдял, че хуните са българи, че българите не са дошли от Волга и Пере, ние отдавахме това на невъзпитаност и незнание. Но щом той държи своята неприязненост и след като призна принципа на Ценов, ние сме принудени да кажем, че той не се ръководи от истината, а от каприз и волно. Умишлено заблуждава хората. Наука ли е това? Младенов каза за Милетич, че с неверните си твърдения неволно заблуждавал читателите си. Та го посъветва да се поправи. А какво да кажем за Младенов, който волно заблуждава читателите си, като приписва на Ценов разни небивалици, и по този начин осуетява разработването на един проблем, който е от жизнено значение за българския народ. Младенов е държавен чиновник. Може ли неговото началство да се опира на неговата добросъвестност? Може ли то да вярва на думите му? С този въпрос началството му все ще трябва да се занимае един ден. Думата професор значи изповедник на истината. Който няма това морално качество, не може да бъде професор. Списание «Родна реч» – Гот. 7 Римско, 1934 година, Кане, 3-4, страница 114-120-123-124. Младенов, Гестхиците дър Булгарист Хенспрацхе, 1929, С-16. 10 Васил Златарски. Златарски се яви на историческата сцена с тезата, че българите са турци, които били дошли под водителството на Аспарух едва в 679 година от към реките Волга и Дон и основали българска държавица между Дунав и Балкана. Основавайки се на Иречек и други, Златарски отхвърли моята кандидатура за доцент, защото съм твърдял, че хуните или скитите са българи. А когато Иречек, който в своята история на българите учеше, че българите са чуди или фини, в Гестхиците дър Сербен напусна това гледище и прие моето, че българите са хуни. И обратно, Златарски измени научните си схващания и в история на Първото българско царство. Изостави опозицията си против българизма на хуните и каза, че мнимият основател на българската държава Аспарух бил дошъл начело на Хуногундури в Мизия. Но не само това.
Той се отдели от старото схващане на Шефарик, Иречик и други по отношение на старите селища на българите. Докато онези учиха, че българите първоначално са живеели по край Уралските планини и реките Волга и Кама, Златарски постави Стара България на север от Кавказските планини, т.е. там, където според Прокоп едно време са живели хуните. Онези, които основаха българската държава, не бяха впрочем българи, защото българите водили името си от река Волга, а основателите на българската държава не дойдоха от Волга, а от Кавказските планини и не се казваха българи, а хуни. С това той напълно се отклони от Шафарик и Иречек и тръгна по пътя, който показа Ценов. 11 географски преглед на военните операции. Хората сигурно са имали много лошо мнение за българите, ако те, след като се разбра, че на Балканския полуостров живее някакъв си български народ, тръгнаха по земното кълбо да търсят от кой див народ са произлезли тия според тях диви българи. Алеко Константинов отишъл в Америка, за да стигне в Америка. Той е минал през много държави и е видял много народи. Обаче той не намерил никакво сродство на българите с някой от културните народи. Такова той намерил само с американските диваци. Не му е направило впечатление, че носията и обичаите на американските диваци имали сходство с тези населените от Софийско. Има значи нещо неславянско и неевропейско у българските селени в Софийската околност. Той, изглежда, не знаеше, че в Софийско не е ставало никакво смесване между монголци и славяни, защото това смесване е станало в Североизточна България отвъд Стара планина. Напускаме Америка и преминаваме в Европа. Българите са от фински произход, казваше Фарик. Въз основа на това би трябвало да кажем, че праотечеството на българите се е намирало в днешна Финландия. Но понеже от това би излязло, че българите са хора, както и другите европейци, то Шефарик каза, че българите били фини, но тези фини са живели по Уралските планини. Рьослер не се задоволи и с това, виждайки по всяка вероятност, че днешните българи се самоизяждат. Той научно доказа, че българите са самоеди, които са живеели в Сибир, по край Ледовития океан, източно от Уралските планини. Покойният професор Иширков ми казваше веднъж, че той разговарял с един японец, който му казал, че в Сибир и Япония имало сума българи. Фреен намерил в татарския град Болгарнара волга-татарски, турски, арабски и арменски надписи, от което той прави заключение, че българите са турци. Защо той от тези надписи не извади заключение, че българите са татари или араби, или арменци, а са турци, не казва, може би искаше с този свой чисто субективен извод да примири българския народ с турското владичество. Понеже турците или туркмените живееха в Централна Азия, то тук било сега праотечеството на българите. Един български фолклорист е установил, че във фолклорно отношение имало еднаквост между българи и сиамци, които живеят по брега на Тихия океан. Най-сетне и антрополозите си казаха думата върху народността на българите. Коперницки, краковски професор, намерил в Букурещ един череп на някой си Никола на Сю, който той обявил за български. След различни проучвания на този череп, антрополозите стигнали до извода, че българите по черепната си форма са сродни с австралийските диваци, които в умствено отношение стоят по-долу от маймуните. Като започнем от Америка и свършим с Австралия, няма диво племе, което да не е посочено като праотец на българите. Ние успяхме да съкратим този простиращ се по цялото земно кълбо фронт. Неприятелят се оттегли от Урал, от Сибир, от Австралия и Сиам, от Татарска Централна Азия и се спря на Кавказските планини. Доближи се, впрочем, до Европа. Ще видим дали ще може да запази и тази си позиция, понеже военните казват, че щом една армия постоянно се намира в отстъпление, тя губи духа си и най-сетне се предава. Нашият предварителен успех се състои и в това, че кавказската раса е най-красивата човешка раса. Глава 2. Стара България. Едно старото отечество на хуните. Златарски си мислеше, че като поставя Кубратова България до Кавказските планини, ще може да спаси поне нещо от азиатщината на българите. Това обаче не можа да стане по много причини. Хуните са живеели действително в едно правреме покрай Кавказските планини, обаче в историческо време, преди да се чуе името славяни, те живееха покрай Дунав, където в IV век имаха свое голямо царство. От тези дунавските хуни произлязоха Коврат и синовете му,
а не от някакви си сега дошли азиатци. Това само за обща ориентировка, а сега най-главното. Най-старият автор, който пише, че хуните някога са живели покрай Кавказските планини, е Прокоп. А Прокоповият Кавказ, покрай който са живели хуните, се е намирал в Тракия и Илирия, а не в Азия. Имайки предвид това, Прокоп пише: от подножията на Кавказската планина едни са обърнати към север и запад и се простират през земята на илирийците и тракийците, други са обърнати към изток и юг и стигат до проходите, в които живеят хуните, и водят към земята на персите и ромеите, от които единият се казва Цур. Прокоп впрочем наричаше Кавказска планина една тракоилирийска планинска варига, която свършваше източно при Чорло. Тук, в Тракия и Илирия, е била родината на хуните според него. Опираме ли се на Прокоп, трябва и да слушаме какво казва той. Той, прочее, казва, че хуните са стари тракоилирийци. Прокоп не е единствен, който твърди това, защото преди него са казали същото други много по-стари автори, като Есхил, Херодот и други. Страбон, например, считайки Кавказ за тракоилирийска планинска верига, пише, че неговите склонове отивали чак до Адриатическо море. Покрай него са живели скитите, албанците и ахайците. До Кавказските планини, до които са живели и ахайците, които не са били азиатски, а тесалийски народ, са живели и хуните. Златарски е взел от Прокоп само думата Кавказ, а не и смисъла, в който Прокоп е употребил тази дума. А Калиник, ученик на С.В. Хипатий, който е писал своя труд около 447 г., т.е. 100 години преди Прокоп, пише за хуните. Варварският хунски народ, който живееше в Тракия, до толкова нарасна, че зае повече от 100 града и малко остана да застраши и Цариград. Хуните, впрочем, през 5 век са обитавали цяла Тракия. Тези хуни разглежда Прокоп, а не азиатци. Тези хуни са наречени после българи. Златарски не е проучвал тези изследвания. Проц. Биджи. Четвърто римско. 3.3. Ей. Огард. D.L. Хистоире Профейн. Пи. 66-246. Две Меотис, Кимерии и Скити. Хуните са стари тракоилирийци, не само за това, защото са живели покрай тракоилирийските планини, а и защото те, според Прокоп и други негови съвременници, са живели и покрай Меотитското блато или Меотитския канал и се идентифицират с старите кимерии. Херодот делеше скитската раса на скити и кимерии, които едно време са живели покрай Меотис и Кимерийския канал. Прокоп обаче пише: «Онези, които някога се казваха кимерии, днес се казват хуни, а които в старо време се казваха скити, днес се казват готи». Тъй че, докато Херодот твърдеше, че покрай Меотис са живели кимерии и скити, Прокоп и съвременниците му казаха: там са живеели хуни и готи. А за да разберем къде са живели хуните и готите, трябва да знаем какво са разбирали в онези времена под Меотитско блато или Меотитски канал. Херодот пише, че Понтът образува един канал, който се казва Меотис, и се излива в Понта почти там, където и той сам се излива. Този канал или залив е Златният рог, защото той се образува от Черно море и се излива там, където се излива и Черно море. По-ясно е изразена тази мисъл от Есхил, Аполодор, Прокоп и други. По-старият от Херодот Есхил, предавайки думите на Прометей за бягството на Йо, дъщерята на Инах, княз на Аргос, казва, че Йо минала през Меотитския канал, за да избяга от Европа в Азия. Историята на Йо, според разказа на Аполодор, изразена с няколко думи, е следната. Зевс се бил влюбил в Йо, но Хера от завист я превърнала в крава. Тогава Зевс приел образа на бик, но Хера, за да ги раздели отново, пуснала стършил върху кравата Йо. Подлудена от измъчващия я стършил, кравата Йо напуснала крайбрежието на Йоническия залив, спуснала се през Илирия към Хемус, сетне завила към югоизток, минала през земята на скитите и кимериите и преминала през тракийската теснотия от Европа в Азия, поради което тази теснина се нарекла Боспор. Йо, според Аполодор, била преминала в Азия през днешния Босфор. Най-старият, Есхил, обаче казва, че Прометей бил казал на Йо най-напред да тръгне по пътя към изток, където ще стигне до земята на скитащите се скити, но да не се доближава до тях, а да се отправи към морето. Ти ще стигнеш, казал той, до реката Хибриста, но понеже било трудно да се мине през нея, той да мине през Кавказската планина,
от която извирала реката Хибриста, и да слезе от нея на юг. Ти по този начин, казал Прометей, ще стигнеш до Кимарийския нос, който се мие от тясното устие на канал. Него трябва смело да напуснеш и да преминеш Меотитския канал. Хората ще има много да приказват за тоя път и ще го наричат Боспор. Като Кимарийски нос Есхил е обозначил днешния нос Галата. При него се намира устието на Златния рог, който Есхил е нарекал Меотитски канал. Ио е скочила от Галата в Златния рог и тогава е преплувала Тракийската теснина. От Есхил научаваме още, че скитите и кимериите са живели по онова време в Тракия и че Кавказ е бил Тракийска планина, вероятно днешна Рила, защото от Рила извира река Хибриста и Бър. Кавказските планини са се намирали според Есхил и Аполодор между Ионийско море и Стара планина, а Меотитският канал югоисточно от тях при днешния Босфор, защото него преминала Йо, за да отиде в Азия. Страбон пише, че Евксинският понт се дели на две морета. В средата му изпъквали два носа. Единият от към Европа и северните части, а другия насреща от Азия. Те стесняват пътя в средата и по този начин създават две морета. Европейският нос се казва Криометопон, а азиатският – Карамбис. В Кипертовата карта Юлирицум ет Храция, 17-то римско с името Метопон, е отбелязан носът, образуващ се между Златния рог и Босфора, който и днес се казва Галата и Пера. Този нос има вид на овнешка глава или овнешко чело. Затова Страбон го нарича Криометопон. Есхил го нарече Кимарийски нос, защото по него са живели кимарийците. Понеже устието на Златния рог мие този кимарийски нос, Страбон го нарече Кимарийски Босфор. Ио напусна земята на кимарийците, т.е. днешна Галата, когато навлезе в устието на Златния рог. Освен това Страбон пише, че Меотитският канал се излива в понта през Кимарийския Босфор, а той през Тракийския в Пропонта, т.е. в Мраморно море. Според това Страбон е нарекал Златния рог Меотитски канал, а устието му – Кимарийски Босфор, защото то се влива в Тракийския Босфор. Юдейският писател Флавиус Йосеф пише, че гърците наричали галатите Гомар, а магогите скити. И от това свидетелство се вижда, че днешен Галата е бил населяван едно време от кимерии, защото галатите са наречени кимерии. Прокоп пък, подобно на Херодот, пише, че Евксинският понт образува Меотитския канал и тече наляво и надясно от него. Затова каналът се казва майка на този понт. Това казвали свидетелстващите, защото той тече от тъй нареченото Хиеро, където свършва този понт към Византия във вид на река. Прокоповият Меотис е впрочем Златният рог, защото той тече от Хиеро към Византия във вид на река. Тук, а не в Азия, или пък по край Азовско море, са живели според Херодот кимериите и скитите, а според Прокоп – хуните и готите. Херодот, 4 римско, 86, Аполодор, 2 римско, 7-8, ет, Лагнар, Аестхил, Прометхиус, 703 ет цет, Страбон, пи 125, параграф 23. Флавиус Джоусъф, Перис 1865, Антик, Ют, Първо римско 6-1, Процоп, Биджи, Четвърто римско 6-16, Три стара България. Както казахме, Прокоп нарича Херодотовите кимерии хуни, а Херодотовите скити – готи. Теофан и Никифор пък нарекоха Прокоповите готи българи, докато Херодот пише, че покрай Меотитския канал са живели кимерии и скити, а Прокоп, че там са живели хуни и готи, Теофан и Никифор пишат, че там са живели хуни или хуногундури и българи. Като българи те са обозначили Херодотовите скити или Прокоповите готи. Ето защо ние наричаме готите българи. Теофан и Никифор определят родината на тези хуни и българи последния начин. Теофан пише: нужно е сега да разкажем и за старината на хуногундурите, българите и котрагите. В северните преминаеми части на Евксинския понт, в тъй наречения Меотитски канал, започва тъй наречената река Куфис, която се връща на края на Понтийското море, близо до некропилите, при тъй наречения нос Криопросопон. При Криопросопон или Метопон се е изливал Страбоновият Босфор, тъй че Теофан и Никифор са наричали Страбоновия Босфор река Куфина или Говедина, която е текла на края на понта покрай Галата. След това Теофан продължава. От казания канал морето е като река и тече през земята на Босфора и Кимерия в Евксинския понт. От този канал покрай Ра,
Кофина се простира стара голяма България. Стара България е опирала до Златния рог и е обемала днешна Галата и Пера. Като сравним Теофан с старите писатели, ние виждаме, че неговата работа представлява една компилация от техните мнения. Той повтори Херодот, като каза, че неговата ра. Куфис се е текла на края на Черно море. Той е повторил Страбон, като казва, че неговата ра. Кофина свършвала при Криопросопон, а Страбоновото Криометопон днес е Галата. Понеже тук свършва Златният рог, той Теофан е нарекал устието на Златния рог ра. Кофина. Страбоновият Мелтицки канал се излива в морето през Кимерийския Босфор, този – през Тракийския. Теофан пък пише, че неговата ра. Кофина тече през земята на Босфора и Кимерия, вместо да каже, че е текла през Кимерийския Босфор. Тук Теофан е повторил Страбон. Той е повторил и Прокоп, който пише, че от Хиеро към Византия морето текло във вид на река, понеже неговата стара България се е намирала там, където морето тече във вид на река, и понеже според Прокоп морето правило това от Хиеро на Златния рог до Византия, то тук се е намирала стара голяма България. Теофановите хуни и българи са впрочем есхиловите скити и кимерии, т.е. пражителите на Тракия и Илирия. Стара България се е намирала в Тракия до Босфора. Мястото на днешния Цариград се е населявало някога от българи. Тук трябва особено да изтъкнем, че Теофан и Никифор под българи са разбирали предимно народа, който по-старите средновековни писатели наричаха готи. Вместо хуни и готи, те казваха хуни и българи. Българската държава, според тях, е образувана от хуните и готите на по-старите писатели. Затова аз казах, че готите са българи. Съобщените тук данни не са отделни факти, а система, която се поддържа от всички стари писатели. Така, например, за хуногурите или хуногундурите, които образуваха българската държава, Йордан, който е писал своята книга около 552 г., казва: те живееха най-напред покрай Меотитското блато, след това в Мизия, Тракия и Дакия по. Късно пак се споменават в Скития покрай Понтийското море и Пере. Тези хуногури образуваха българската държава. Тхеопханес, пи 356-357. Микепх, пи 33. Гетица Пето Римско, 38. Глава 3. Българите според по-старите средновековни писатели. Едно, методът на В. Златарски. Посочените до тук факти Златарски не е взел под внимание, а казва измислици, че стара България се намирала в Азия. Понеже неговата цел не беше да установи истината, а да защити тезата, че българите са късни пришелци в днешното си отечество, над което те нямат историческо право, то за защита на тази теза той или не съобщаваше данните, които я опровергаваха. Или пък, ако ги съобщаваше, предаваше ги в изопачена форма. Да кажем, че Златарски не е бил разбрал изложеното от нас за стара България, защото за това се иска малко повечко напрягане на ума, но има очевидни факти, които той е знаел, и понеже не е могъл да ги опровергае, той просто ги е премълчал. Тук нека посочим само няколко такива. Едно, Златарски е знаел, че според Никифор Грегорас, както посочихме, българите преди 6 век са владеели не само двете Мизии, но и Македония и останалата Илирия, но той е премълчал този факт. Две, Златарски е знаел, че в хрониката на Манасий се казва, че по времето на император Анаетасий българите завзели долната Охридска земя и цяла Македония, но го е премълчал. Три, Златарски е знаел за картата на С.В. Яроним, в която Мизия е наречена България. Месия Хец е Вулгария, но не го е споменал. Четири, Златарски е знаел, че в хрониката на владиката Йоан от Никио Мизия е наречена провинция България. Там се казва, че роденият в Залдаба, днес Шумен, Виталиан се е бил надигнал против император Анастасий. Срещу него император Анастасий е изпратил по море към Варна военачалника Кирил. Сражението станало между Шумен и Варна, след което Кирил се оттеглил във Варна и спрял там, а Виталиан останал в провинцията България. Ако ставаше дума само за българи, би могло да се помисли, че българите по това време са дошли от някъде си в Мизия. Но понеже самата Мизия в 4 и 5 век се е казвала България и провинция България, явно е, че старите мизийци са наричани българи и че България преди Аспарух е била провинция на Източно-Римската империя, което потвърждава казаното от Теофан, че стара България е опирала до Босфора. Тези дребни факти Златарски благоволил да премълчи.
Пет Златарски е знаел, че Йордан пише, че българите са живели покрай Черно море, и то на юг от Дунав, защото оттук те веднъж се съюзили с склавените и антите, които са живели на север от Дунав, а друг път с гепидите и хирулите, които живели в Горна Панония. Той е знаел, че както пише равенският космограф, според Йордан, в Долна Мизия, Тракия или Македония само българи живеят. И тази дреболия, която опровергава тезата му, че българите са били доведени в Долна Мизия от Аспарух, а Тракия и Македония никога не са били български, той премълчава. Шест Златарски е знаел за списъка на българските князе, в който Ирник, най-младият Атилов син, се споменава като български княз, който след 460 г. е князувал на юг от Дунав, в днешна Добруджа. Че княжеството на князувалия преди Аспарух Безмер се е простирало от двете страни на Дунав, че българската династия произлизала от племето Дуоло, стар край дунавски скитски народ, а не от самоеди, турко-татари и пере-диваци. На всичко това Златарски не е обърнал внимание и пише измислици, че Аспарух за пръв път бил довел турски българи в Мизия и Пере. Седем Златарски е познавал много добре трудовете на Константин Порфирогенет, който пише, че император Константин Велики поради партизанските нападки на скитите и на самите българи направил от Тракия особена тема, от което се разбира, че българите по времето на Константин Велики са живели в Мизия, пък и в Тракия. На друго място, описвайки появяването на сърбите в историята, станало по времето на император Хиракли, когато те от някъде си дошли при императора, Порфирогенет пише: когато България се намираше под римска власт, умря князът на сърбите, който бе избягал при императора. Понеже тези свидетелства потвърждават Теофан за това, че стара България е обемала и Тракия до Босфора и Дарданелите, и понеже от тях и слепите виждат, че преди Аспарух България е съществувала на юг от Дунав и че тя е съставлявала част от Римската империя. Златарски, за да защити мисълта, че българите са диви самоеди, не ги споменава. Разбира се, че щом всичко това се премълчи, тогава българите са всичко друго, но не и онова, което са. Но наука ли е това и справо ли се искат пари от българския народ за тази наука? H. Zotenberg, Jean, Евеко Еди, Никио, Пи, 378, Гетица, Пето Римско, 37, Ет, Бонне, Трето Римско, Диадм, Импер, Пи, 44, Ецет. Две гръцки и латински автори за старинността на българите. Най-важните свидетелства Златарски не съобщи, а онези, които той спомена, ги спомена в изопачена форма. Тъй, например, Теофан, който нарича българи живеещите в Тракия и Илирия Прокопови хуни, отбелязвайки събитията в Източната Римска империя под година 494, пише: в тази година и тъй наричаните българи, които живееха в Илирия и Тракия, нападаха и се отдръпваха, преди да ги забележи човек. Теофан, като нарича българите, тъй наричаните сега българи, иска да каже, че тракийците и илирийците сега били наричани българи. Ако става въпрос за народ, който отначало е носил името българи, той би бил наречен българи, а не тъй наричаните българи. Теофан говори и за араби, арменци и пере, обаче не ги нарича тъй наричаните араби, арменци и пере. Като казва тъй наричаните българи, той иска да каже, че името на този народ досега е било друго, а сега е българи. В. Златарски споменава приведеното тук в своята история тъй. Теофан пък, като говори за това нашествие, споменава, че българите нахълтали и в Илирия, преди да се узнае за тях. Българите, значи, се били вдигнали от Азия и без да ги забележи някой, преминали реките Волга, Дон, Днепър, Днестър и Дунав, прекусили Стара планина и Родопите и нахълтали в Илирия, т.е. Македония и Албания, без да ги забележи някой. Дяволи българи! Когато от Теофан се разбира, че недоволните от римското владичество българи са водили в Илирия и Тракия партизанска война против римляните. Теофан е живял в края на 8 римско и началото на 9 век, а Комес Марцелин, който е илириец и съвременник на тези събития, отбелязва в своята хроника под година 499 следното. Арист, военачалникът на илирийските войски, с 15 000 въоръжена войска и 250 коли,
натоварени с нужното за бой снаряжение, тръгна против българите, които плечкосвали Тракия. Боят се завърза при Ра. Цурта, където бяха унищожени повече от 4000 наши, било като бягаха, било като падаха от брега в реката. Тук като българи са обозначени Прокоповите хуни, защото те обитавали прохода Цурта. Понеже пратената против българите римска войска била окончателно разбита, кой остана тогава господар на Тракия? Българите. Българите, след като разбили римската армия в Тракия, нахлули тогава в Илирия или Македония. Тези събития са станали по времето на император Анастасий, а в Манасиевата хроника се казва, че тогава българите били заели долната Охридска земя и цяла Илирия. Всичко това Златарски не е бил видял или пък не е бил разбрал. Сега нека обясним един факт, с който много пъти се злоупотребява. Двамата теодориховци – Теодорих, Триаровият син, и Теодорих, Теодомировият син, заплашвали съществуването на Византийската империя. Теодорих, Триаровият син, заплашвал от Одринско Цариград, а другият Теодорих – Илирия, и бе завзел даже Епидамус. Тогава император Зенон се видял принуден да се свърже в съюз с тъй наречените българи, обаче Теодорих, Триаровият син, отблъснал хуните и се отправил за Цариград. Като българ Йоан Антиохийски тук е означил хуните, защото Триаровият син отблъснал хуни, за да продължи пътя си, а трябваше да отблъсне българи. В. Златарски предава това събитие последния начин. Към 80-те години на 5 век у съвременните писатели изпъква името не на хуните, а на българите. Така Йоан Антиохийски ни съобщава, че през 482-га, когато остготите нападнали при Дунавските провинции, император Зенон се видял принуден да повика на помощ за пръв път тъй наричаните българи. Зенон не повика, а се свърза в съюз с живеещите между Цариград и Адриатическото крайбрежие българи главно против Острогоцкия Теодорих, който не се намираше на Дунав, а в Дорацо на Адриатическия бряг, и се готвеше да навлезе в Тесалия. За да защити тезата, че българите са късни монголски пришълци, Златарски си служи с неистини, като казва, че това събитие е станало на Дунав, докато то е станало на Адриатическия бряг. Според Златарски, Зенон бил повикал от Централна Азия българите против остготите, които заплашвали дунавските провинции, без да знае, разбира се, че остроготите слязоха от Панония на юг и завзеха най-напред Македония. Че бащата на Теодорих Теодомиров умря в Прилепско. Че Теодорих Теодомиров тук наследи баща си и оттук заплашваше Цариград и Пере. Но да кажем, че Зенон е довел българите от Азия на Балканския полуостров. Добре, тези българи от сега не изчезнаха от тук. Те, както по-горе посочихме, разбиха в 499 гаримската армия при Чорло и останаха господари на Тракия, като завзеха и Македония. Но Златарски, който си е поставил за цел да докаже, че Тракия и Македония, които са нужни на други народи, никога не са били български, пише, че събитията, които са ставали в Илирия, били ставали на Дунав. Младенов би казал, че той волно, умишлено заблуждава читателите си. Тхеопханес, пи 143. Йоухун, Антиох, пи 619. В. Златарски, История Първо Римско, 43. Три сабиняновци, за да се бори с готите, които от една страна застрашаваха Цариград, а от друга Епири Теселия, Зенон се обърна за помощ към живеещите между Тракия и Адриатическо море българи и назначи едеския воевода Сабинян за военачалник срещу Теодорих Теодомиров. Сабинян се умя с разни маневрирания да накара Теодорих да напусне Адриатическото крайбрежие и Македония, но без да го унищожи. Понеже Зенон не бе доволен от този начин на действие, той изпрати убийци да унищожат Сабинян, когато историците наричат Велики Теодорих Кривогледият или Триаров, падна от кон и умря, а Теодорих, Теодомировият син, се примири с Зенон и се оттегли в Мизия, която той напусна през 488 г., за да замине за Италия и да я завладее за Зенон. Отивайки за Италия, той минал през Сирмиум, където с измама покорил и убил Тръпстил, княз на гепидите. В същото време той тук повалил на поле сражението в една голяма битка и Буса, княз на българите. От приведеното се вижда, че българите по онова време са населявали не само Македония, но и долна Панония.
Не българи завариха в Панония готи, а напротив, готи завариха българи там. След смъртта на Сабинян, велики илирийски или македонски войвода станал синът му пак на име Сабинян, когато Теодориховият възхвалител, тицинският епископ Енодий, нарича български войвода. След като Теодорих станал италиански крал, той поискал да присъедини и Сирменската област към Италия, защото тази област е спадала по-рано към Западната Римска империя. В Сирмиум князувал тогава гепидският княз Тразерик, синът на Трапстил, когато Теодорих е убил при заминаването си за Италия. При Тразерик живеел и братовчет му Мундо. Тразерик постоянно уверявал Теодорих в своята преданост, но той не му вярвал и изпратил своите благородници Пиций и Хардуик с непосвещавана до тогава в бой младеж, за да завземат Сирмиум. Пиций успял да завземе града без бой и управлявал областта хуманно като собствена, а не я ограбвал като завладяна. Гърция обаче използвала това положение на събитията, за да предизвика война с българите. Опряна на готската помощ, тя искала да сведе българите под свое опекунство. За тази цел тя спечелила Гепида Мундо на своя страна, който тероризирал българите с плячкосване. Йордан ни говори за тези събития, както следва. Теодорих изпроводи своя граф Пеца, който заемаше първо място между първенците му, да вземе Сирмиум. Пеца пропади тамошния княз Тразерик и завзе града. След това потегли против Савиниан, военачалника на Илирикум, който се биеше тогава с Мундо при Маргоплан и разби илирийската войска. Този Мундо прочее, който е от рода на Атила, бе избягал от гепидите и се скиташе отвъд Дунав в необработени и необитавани места. С помощта на отвсякъде събрани крадци, разбойници и убийци той завзе една кула на брега на Дунав, която се казваше Херта, и остана тук, където той живееше от ограбване на околността, крал на своите крадци. Нему, впрочем, който се намираше в отчаяно положение и мислеше да се предаде, дойде на помощ Пеца и го спаси от ръцете на Салиниан, след което той от благодарност се подчини на крал Теодорих. Понеже българите в Долна Панония и Горна Мизия били омаломощавани от Мундо, Теодорих използвал този случай, за да завземе Сирмиум, столицата на Долна Панония. В хрониката на Комес Марцелин под година, 505 между другото, четем за това сражение. Сабиниан, синът на великия Сабиниан и войводата на войските, бе изпратен против Гета Мундо. Сражението стана при Хоре Амарга. Много от неговите войници се изгубиха в това сражение и погинаха в реката. Той изгуби при това и обоза си, тъй че с малцина свой едва може да се спаси в кастела Нато. Пици или готите и Мундо са се сражавали впрочем на морава си илирийци. Тези илирийци се наричат от Енодий, който е свидетел на сраженията, българи. Пици е успял да завземе без бой град Сирмиум, защото българите са били заети в бой с Мундо. И понеже считал завзетата земя за върната, а не за заробена, затова не я оплечкосал, а и служил с равномерно разпределение на тежестите. След това Енодий пише: по времето на тези усмирители Гърция чрез посегателството на съюзника Мундо прояви несъгласие с тамошното ръкополагане, като свеждала своите българи под опека, понеже по време на боевете си служила с кастела. Тогава Мундо, мислейки, че за да се защити, е достатъчно, ако твоите кохорти биха узнали как би изпатил той, с бързи пратеници съобщи за опасността си. Дошлият на помощ Пици, като видял отдалеч необозданата българска младеж, настроил с една пламенна реч своите хора за бой против българите. Йордановите и Марцелиновите илирийци Енодий нарича българи. Най-важното обаче, което научаваме от взелия участие в тези събития Енодий, е, че Гърция или Византия е била инсценирала тази война, за да подчини българите, които тя наричала свои българи, считали ги за хора на Византийската империя. До сега Византия употребяваше тутоя, тоня Теодорих против българите. Сега, когато Теодорих Теодомиров с настаняването си в Италия стана силен, тя реши да си послужи с тази сила против непокорните си българи. Привлякла на своя страна бандита Мундо и чрез него тиранизирала населението в Мизия покрай Дунав. Наричайки мизийците българи, Енодий потвърждава по-стария Иероним, който нарича Мизия България. Българите излезли против споменатото от Йордан ограбване начело с илирийския и македонския военачалник Сабиниан, когато Енодий обозначава като български войвода. Това сражение между подпомогнатия от готите Мундо
и Сабиниан се сочи като най-кръвопролитното сражение, което по това време е ставало. Еноди казва, сблъскали се два народа, които никога не са се плашили от смъртта. Чудили се един на друг, че се намират равни на себе си и че в човешкия род Гот се осмелява да противостои на българин и българин, на Гот. Най-сетне готите победили. След това двете римски империи се повърнали на старата си граница. Българите, значи, досега са пречили на Цариградската и римската държава да граничат една с друга, от което също така се разбира, че българите са били стари тракоилирийци. Излагайки поражението на Сабиниан, Енодий казва на Теодорих: «Виждам пред себе си проснат българския войвода, на когото твоята десница ограничи свободата», а след това, радвайки се на бягството на този български войвода, Енодий казва: «Има ли защо още веднъж да разправям за поражението на войската и за срамното бягство на войводата Сабиниан?» Енодий обозначава илирийския войвода Сабиниан като български войвода. Църквата на илириеките българи Гърция е искала да постави под своя опека. За тези българи Енодий казва още, че преди Теодорих те са били народ, на който всичко, каквото е поискал, е принадлежало. Те преди това поражение си мислеха, че светът им е отворен навсякъде. Сега обаче считат, че само онази част на империята им е затворена, която ти защитаваш. Набързо ще премина много неща, да не би ти, поради губене на време с писане, късно да пристигнеш и свеща на курията, която дълго време бе принудена да свети в сянка, по-късно да светне. И от тук приведеното се вижда какъв народ са били българите и каква роля са играли в Римската империя. След отслабването на императорската власт, особено в Рим, те били фактически господари на Тракия, Илирия и Македония и поставили в сянка римската курия, т.е. тази курия загубила всякакво влияние. Чак след победата на Теодорих над българите, тя започнала отново да просветва под неговата защита и двете римски държави започнали отново да граничат една с друга. Йордан и Марцелин обозначават Сабиниан като илирийски войвода. Онези, които не са проучвали основно тези въпроси, мислят, че Сабиниан като илирийски войвода е бил всъщност византийски войвода. Това не е така. В старо време не е имало обща наборна система в днешния смисъл, а отделните племена са воювали начело със своите племенни водители или войвода. Сабиниан е бил илирийски войвода. Стоял е, значи, начело на илирийци, които не са били безусловно подчинени на Цариград. Източните българи са имали също свой племенен началник или войвода. Когато Атила е преминал Искър и е нахлул в източна България, насреща му са излезли източно-българските войводи, като Аспар, Арнегискъл, Аеробинт и други. Тези войводи са обслужвали и Византийската империя. Когато илирийците са ставали непокорни на византийската власт, против тях са се изпращали тракийци и обратно. Против Теодорих Теодомиров и наследника на Аспар, Теодорих Триаров, Зенона е повикал илирийските българи, воевода на които тогава е бил Сабиниан Велики. Сега пък против илирийските българи е повикан Теодорих Теодомиров и така нататък. Тъй българските племена се биеха помежду си за благото на трети. Няма по-необоримо свидетелство, че българите са стари тракоилирийци от това на Енодий. Същото се разбира и от Касиодор, министъра на Теодорих Велики. Той предава едно писмо от 527 г. на крал Атанарик до Патриция Киприан, в което, като изтъква неговите воинствени добродетели, казва: «Виждал те е досега праотечествения Дунав да воюваш. Не те плашеше Морава, за да може Италия да завземе Сирмиум». Сирмиум, както и Мизия и Илирия преди тази победа, са били български. Когато Теодорих, отивайки за Италия, мина от тук, той удари върху българите. Не българите като малка ордица са се били качили на аероплани, за да дойдат в Панония и да нападат готи и византийци, а те бяха нападнати от последните. Не те заеха чужда земя, а чужденци заеха тяхната. Касиодор и Енодий потвърдиха по един блестящ начин тезата, че българите са стари тракоилирийци. От тях ние разбрахме защо Мизия в IV век се наричала провинция България. Защото старите автори са считали българите за стари мизийци и стари илирийци. Какво прави обаче В. Златарски? Той просто премълчава тези факти. А които от срам не е могъл да премълчи, той ги изопачава. За да представи българите като късни пришълци, той пише за Мундо следното: и Марцелин и Енодий,
и Йордан ни разправят, че един варварски войвода Мундо, който водил потеклото си от рода на Атила, помогнал със своите българи през 505 г. на остготите в едно сражение против императорските войски. Очевидна неистина, защото казаните автори пишат тъкмо обратното, а именно, че Мундо, готите и Византия са воювали против българите, а не че Мундо предвождал българи против Византия. Непознаващ историята, Златарски обозначава предвожданите от Сабинян и лирийски българи като императорска войска. Как може да се каже, че българите са воювали на страната на готите, когато Теодориховият министър Касиодор пише, че Теодорих завзел Сирмиум, след като разбил българите? А върху Енодий Златарски пише само следното. Енодий, епископ на град Павия, който е живял между 473 и 524 г., в панегирика си към Теодорих Остготски казва, че той още от млади години се прославил с победите си над непобедимите до тогава българи. Същият Енодий споменава и за друго едно сражение на готите с българите, което е станало пак в Теодорихово време, но в което сам Теодорих не взел участие поради напредналите си години. Казаното тук е от началото до края измислено, защото в посочения от Златарски източник няма казано подобно нещо. Първото предположение от тук, приведеното не е казано от Енодий в похвалната му реч към Теодорих, а е казано от Атанарик относно войводата Тулуин. И второто предположение не се намира в посоченото от Златарски място. От това трябва да се извади заключение, че Златарски не е чел Енодий и Касиодор, най-важните автори за старата българска история, и споменава имената им само за украшение, да покаже, че е учен човек. Понеже свидетелствата на Енодий и Касиодор опровергават неговата теза за късното идване на българите, то той ги е смотолевил по горния начин. Наука ли е това? След горе казаното за Енодий, Йордан и Марцелин, Златарски вади следното заключение. Приведените тук известия ясно свидетелстват, че към средата на втората половина на V век българите започват от черноморските си живелища да играят първенстваща роля в областта на Средния и Долния Дунав и дотолкова се засилили, че съвременниците ги смятали за непобедими, а византийският император, както и близките му съседи, ги викали на помощ против германските си врагове, като са разчитали както на тяхната сила, тъй и на старата им вражда с остготите. Това е измислица от началото до края, защото посочените автори не говорят за българи покрай Черно море и Дунав, а за такива в Тракия, Илирия и Панония. Сражението не става заради черноморските брегове, а за Сирмиум. Както и да е, от Енодий, Йордан и Църцелин, Златарски бил извадил заключение, че българите са били многоброен народ и че в V век играели водеща роля покрай Черно море и Долния и Средния Дунав. Това добре. Но какво стана с тезата на Златарски, че българите до 7 век са били живели в Азия и че едва към края на 7 век Аспарух бил довел в устието на Дунав една малка ордица от стотина души, както и че едва хановете Крум и Умуртаг били разширили българската държава и към Средния Дунав? Коя теза е права? Как стигна Златарски до убеждението, че българите още в V век са живели като голям народ покрай Дунав и Черно море? Преди работите на Ценов или след тях? Полий история романа. Мунум, Джерм Хистор, 11213. Мундо вероятно бил братовчет на Тразерик по майчина линия. Бележка на автора. Йорд. Гетицълвии, 300. Еннодиус, Монумента Германия Аутст, Антик, пи 211. Мунум, Джерм. Аутстор, Антик, 7 римско, пи 211. Мунум, Джерм. Аутстор, Антик, 12, пи 252. Цасиодорус, Мунум, Джерм, и бит, пи 239-249. Едно от многото свидетелства, че готите са били гети или стари дунавски поселници, а не са били късно дошли германци. Бележка на автора. Парт 1.69, Цуи 1247. В. Златарски. История Първо Римско, 46. В. Златарски. История Първо Римско, 43. В. Златарски. История Първо Римско, 44. 4. Виталиан. Гръцки автори за старинността на българите. Енодий каза, че войната против българите била започнала,
защото Гърция не била съгласна с българското ръкополагане. Поражението на българите се използва от император Анаетасий. Той веднага след това заточи илирийските владици или владиците на онези българи, които под водителството на Сабинян отстояваха своята свобода на Ра, Мора в Мизия. А именно владиката на Ниш, Сердика, Палталия, Охрид и Никопол. Обаче североизточните братя на илирийците не останаха хладнокръвни към тази неправда спрямо техните илирийски братя. Православните на Скития и Мизия и другите области поканили родения в Залдаба Вителиан да се вдигне за това против безбожния Анастасий. Заради илирийските владици против Анастасий се били вдигнали скитите и мизите, т.е. североизточните българи. Йоан Малала, който е почти съвременник на тези събития, пък пише: «Във времето на неговото царуване се вдигна тракиецът Вителиан поради заточените владици, както се казва, и завзе Тракия, Скития и Мизия до Одеса и Анхиало, предвождащ голямо множество хуни и българи. Тук скитите са наречени хуни, а мизите – българи». Важно е това свидетелство и за това, защото тук хуните и българите са отбелязани като две отделни племена. Хуните са скити, които са живели предимно на север от Дунав в Дакия, а българите – мизи, които са живели на юг от Дунав. Водител на поетата сега борба е бил мизиецът Виталиан. Тук нека кажем за него. Той ще ни интересува и по-нататък, че е бил по това време и главнокомандващ византийската армия. А това значи, че Византия тогава се е опирала на военната мощ на източните българи. Теофан казва, че Виталиан е бил син на комита на федератите, от което се разбира, че Мизия по това време е била в федеративни отношения към Цариград. Тази федерация даде на мизийците император Константин Велики, защото му помогнаха да основе самодържавието си и да съгради Цариград. Това трябва да се знае, за да може да се разбере по-нататъчният ход на българската история. Понеже мизийските българи са се ползвали с известна автономия, то ние не намираме никакъв стремеж на Цариград за властване над тези българи. Това, разбира се, се отнася до по-старо време. Сега Цариград или Византия се е стремила предимно да запази властта си над илирийските българи, които тя е считала за пряко подчинени. Затова ние четем, че император Анастасий заточил илирийските, а не и мизийските и тракийските владици. Понеже мизийските българи изповядваха същата християнска вяра, както и илирийските, те не можеха да търпят своеволията на Анастасий, надигнаха се и завзеха Тракия почти до Цариград. За да не падне и Цариград в техни ръце, император Анастасий съгради дългата стена от Черно море до Силимврия на Мраморно море, против нахлуванията на мизите или българите и скитите. Дългата стена е била съградена против мизийците и скитите, които се бяха вдигнали против цариградското владичество. Всички тези отдавна известни факти не се използват от В. Златарски. Тхеопханес, пи 157. Зонарас, Бонна е Трето Римско, 144. Пет Юстин и Юстиниан, българите се усмириха едва след смъртта на Анастасий, когато цариградският престол се зае от сенатора Юстин, който бе подпомаган от своя млад, но даровит братовчет Юстиниан. И двамата бяха македонци или илирийци. Делото на българите се подобри. Сваленият от Анастасий Виталиан бе отново назначен за консул и главнокомандващ. Обаче работите не се развиха тъй, както се предполагаше. Виталиан беше най-популярната личност в Византийската империя. Народът го искаше за император. Заради това Юстиниан, който сам се готвеше да заеме мястото на стария си чичо, изпрати убийци да го унищожат. Той стана след това консул, а след смъртта на Юстиниан в 527 г. император. След убийството на Виталиан, българската революция отново започна. През 526 г. умря италианският крал Теодорих Велики. Тогава съюзникът Момундо напусна готите и се постави в услуга на император Юстиниан против българите. Юстиниан го назначи за илирийски военачалник. Но когато Мундо отишъл в Илирия, т.е. Македония, защото шлемът му е намерен в Охридското езеро, върху него се нахвърлили хуни заедно с голямо количество разни други варвари, пише Малала. А Теофан, който обикновено нарича Прокоповите и Малаловите хуни българи, предава горното тъй. Като пристигнал в Илирия, излезли българите едно голямо множество, но той се нахвърлил върху тях и ги погубил всички.
отнася се до същите българи, които през 505 г. се сражаваха с Мундо под водителството на македонския войвода Сабинян при Кюприя на Морава. Понеже Мундо бил техен неприятел, те са го посрещнали с оръжие в ръка и го принудили да си хвърли шлема в Охридското езеро. Как предава този факт В. Златарски? Предава го така: към това голямо нашествие на хунокотригурите се отнася известието на Малала за резултата му в Илирия. Именно когато новоназначеният комендант на Илирия, Мундо, родом Гепит, се научил, че хуните с голямо количество разни варвари нападнали илирийската страна, той ги ударил и съвсем ги разбил. Очевидно изопачение на факта, защото не хуните или българите се били качили в Централна Азия на аероплани, за да дойдат в Македония и да нападнат Мундо, а напротив, той дошъл при тях и те му излезли насреща, защото е бил техен смъртен неприятел. А къде остана тогава твърдението на Златарски, че Мундо е българин и предвождал българи против императорските войски? Комес Марцелин, който е работил в канцеларията на Юстиниан, първо римско, отбелязва в своята хроника, че през 499 г. Арист се сблъскал с българите на Ра. Цурта в Тракия, където претърпял голямо поражение. А под година 530 той отбелязва, че Мундо се обърнал и към българите в Тракия и ги разбил. От 494 и 499 до 530 гания постоянно намираме българи в Тракия и Илирия, когато Златарски представя работата тъй, като че ли тук не е имало българи и че българите сега са нахлули от някъде по тези места да ги ограбят и пак да избягат в Централна Азия. Малала, пи 451, Тхеопханес, пи 219, В. Златарски, История Първо Римско, 54, 6 тракийските хуни. Сега нека се спрем при близките до Цариград провинции. Прокоп и Калиник наричаха тракийците предимно хуни. Според Прокоп, покрай Босфора и на Галиполи от памти века са живели хуни. Юстиниан, който с отстраняването на Виталиан бе изгубил симпатиите на тези хуни, се мъчеше сега да ги привлече някакси на своя страна и успя да направи това с князуващия около Босфора хунски княз Горда или Грода. Съотечествениците му обаче не останаха доволни от подчинението му на Юстиниан и го убиха, а за княз избраха брат му Могила. Понеже тези хуни се опасявали, че Юстиниан ще ги накаже за това, те, за да осуетят наказанието, избили императорската стража, която пазела Цариград заедно с началника и трибуна Далматии. Тогава Юстиниан назначил за комендант на Босфорската стража бившия консул Йоан, син на Йоан, който е убил Сабиниан Велики, и му заповядал да постави квартирата си в Хиеро. След това Юстиниан изпратил по море една експедиция към Варна срещу хуните или българите в Мизия. Според Малала на нея се противопоставили два хунски, а според Теофан, който точно преписва Малала, двама български князе. Теофан пише: в тази година се раздвижиха в Скития и Мизия двама български княза с много българи и други. Най-напред българите разбили византийците, но те получили подкрепление и разбили българите. Двамата български князе паднали в сражението. Зарадвани от успеха си, византийците потеглили през Тракия за Цариград, обаче в Тракия ги посрещнали други българи, които им нанесли съсипващо поражение, та само малцина могли да избягат живи. От сега нататък настана мир в Тракия, пише Малала. Тракия по онова време е била поселявана от българи и идващите от към Мизия византийци тук са попаднали в българска земя. Това не е някакво случайно явление, защото по-старият Комес Марцелин е писал, че в 499 г. българите съсипващо разбили римската войска при Чорло, а още по-старият Калиник е писал, че хуните дотолкова се засилили, че завзели повече от 100 града в Тракия. Трябвало е, впрочем, тракийските българи да разбият византийците и да ги пропъдят от Тракия, за да настане мир там. Кой бе тогава в 531 г. господар на Тракия? Явно българите. Българите не се задоволиха само с разбиването на византийците в Тракия. Те продължиха освобождаването на своите сънародници чак до Йонийско море. В моето изследване «Дай Абстамунг дър Булгарен унт, дай Урхеимът дър Славен». Аз съм посочил, че пелопонесците не са били гърци, а са спадали към тракийската или българската раса.
Като се има това предвид, разбира се казаното от Прокоп, че хуните навлезли в Тесалия и след като унищожили всички елини, с изключение на пелопонесците, се върнали. Унищожавани са впрочем само елините, а не и пелопонесците. Правила се разлика между елини и пелопонесци. Хуните са считали пелопонесците за свои сънародници, та са искали да ги отърват от елините. А в своите анекдоти Прокоп пише: в Илирия и цяла Тракия, т.е. от Йонически залив до предградията на Византия, там, където селището се населяваше от елини и херсонити, хуните, склавените и антите извършваха почти всяка година, откак Юстиниан стана император, непоправими злини над хората. Аз мисля, че при всяко нападение, повече от 200 000 от живеещите тук ромеи биваха отвеждани или заробвани, тъй че цялата тая земя най-сетне действително се съедини с скитската пустиня. Йордан пише тук българи вместо хуни. Той казва в своята романа «Момсен», такива са работите в Римската република. Освен това, всекидневните настоявания на българите, антите и склавените. Българите, значи, били присъединили земята от Йонийския залив до Цариград към останала Скития. Касаяло се е за земята на заточените от Анастасий и лирийски владици. Най-важното, обаче, което научаваме от Прокоп, е, че българите са водили в случая национална борба. Те са искали да очистят българската земя от гръцкия елемент. Преследвани са според Прокоп само гърците. Какви са били другите поселници на казаните земи, се разбира от живелия по това време Малала, който нарича мирмидоните, тесалийски народ, българи. Той пише, че Ахил, прочутият воевода на елините против троянците, е имал своя армия, състояща се от тъй наричаните тогава мирмидони, които сега се наричат българи. Мирмидоните не са били елини, а българи. Тези тесалийски българи са освобождавали северните българи от гърците. И както Анастасий библиотекар пише, мизийските българи в случая са се били съединили с тези в цяла Тесалия, двата епира, Дардания и Пере, въз основа на родовото право. Тъй българите принудиха Юстиниан да създаде в Илирия за освободените от гръцкото духовно и политическо робство българи отделна архиепископия, което той през 535 г. направи, като постави седалището и в родния си град Охрид. Но за това ще кажем няколко думи по-нататък. В. Златарски предава гореприведените факти със следните думи. А за първите години от Юстиниановото царуване, същият автор казва, че не се минала година, откак Юстиниан взел властта над ромеите, да не нападат хуни, склавини и антифилирия, Тракия, Елада и Херсонес. Те опустошавали цялата страна от Йонийско море, чак до предградията на Цариград и я обръщали в скитска пустиня. Понеже познанията на Златарски по-гръцки бяха слаби, той съвсем не е разбрал горния текст. Според него хуните нахлули от Азия в Елада за грабеж, а Прокоп пише, че хуните очистили Илирия, или земята между Йонийския залив и Цариград от гърци и я съединили окончателно с останала Скития, или че окончателно я освободили от гърците, което се документира и с това, че за тази именно земя император Юстиниан създаде самостоятелна архиепископия. Но преди да преминем към основаването на модерната българска държава, което всъщност е нашата цел, нека скицираме накратко казаното до тук. Най-старите автори, които са споменали името българи, казват, че българите са скити. Стара България не е нищо друго, освен най-старото селище на скитите, което опирало до Босфора. Самият Босфор е лежал в скитска земя. Българите са живели покрай тракийския провлак, преди той да получи името Босфор, т.е. преди Троянската война. Старите автори казват, че Мизия е България или че българите са мизи, а мизите са не само стар тракийски, но и троянски народ. Старите автори казват също, че българите са мирмидони, а мирмидоните са живели в Тесалия преди и по време на Троянската война. От тези мирмидони българи Ахил бе събрал наемници, за да се бие против северните им братя. С една дума, старите автори са единодушни в това, че българите са стари тракоилирийци, че са по-стари поселници на своето отечество, отколкото гърците на своето, защото гърците се разпространиха или увеличиха за сметка на българите, а не българите за сметка на гърците. Тракоилирийците пък принадлежаха към расата, която днес се казва славянска раса. Противната страна не е могла досега да посочи нито един стар автор, който да казва, че българите са били фини,
чуваши, самоеди, австралийски диваци, турци и пере. Нейната теза не почива на научни основи. Малала, страница 432. Процопиус, Ди Бело Персицо, Второ Римско, 4.11. Процопиус, Анек, 18.20. Малала, Бонаепи, 97. Парт, Първо Римско, 128. Цол, 1393. Глава 4. Ковратовата държава. 1. Златарски за Стара България. Златарски дойде най-сетне до убеждението, че хуните са българи. За дейността на тези хуни по Дунав и в Тракия по времето на император Юстиниан, той говори надълго и на широко в своята история. Най-после въпросните хуни били навлезли и в Илирия, Елада и Пере. Ние очаквахме, че от сега нататък ще следи историята им тук и няма вече да разправя, че те били дошли като малка ордица в устието на Дунав едва в края на 7 век. Това се забрави и се започна пак да се твърди, че те били дошли в Мизия през 679 г. и покорили славяни, които ги пославянчили. Ами славяните? Откъде и кога дойдоха те? Те били слезли от към Карпатите до Дунав през 5 век. В началото на 6 век преминали Дунав и по времето на Юстиниан завзели не само Мизия, Тракия и Илирия, но и Пелопонес, защото тези страни после са населявани от славянски народ. Кой казва това? Това казват Прокоп и Йордан. Както по-горе казахме, Йордан пише, че българи, склавени и анти. А Прокоп пише, че хуни, склавени и анти били завзели Илирия от Юнийско море до Цариград. Тези свидетелства се сочат, когато се казва, че славяните са завзели Илирия заедно с Пелопонес по времето на император Юстиниан. Обаче, че тези славяни са били предводителствани от българи и че славяните в случая са били само съюзници на българите или хуните, които собствено заеха посочените земи, не се казва. Славяните и антите са живели на север, а българите на юг от Дунав. Българите повикали отвъдните си братя на помощ и завзели Илирия. Това не се казва, а се изпуска името българи и се казва, че само славяни били заели споменатите илирийски области. Българите се били явили до Дунав едва в края на 7 век и никога не били владеели тези илирийски области. Българското завземане на Илирия фалшиво се нарича славянско завземане на Илирия и на Балканския полуостров. От тук тезата, че македонците не са българи, а били славяни, които се нарекли българи, защото хан Борис бил нахлул в Македония. И те, щом той нахлул, взелите се нарекли българи. Ами защо не се нарекоха турци, когато мурадовци и пере завладяха тяхното отечество? Защо не се нарекоха гърци, когато ги покори Василий II Римско? Наука ли е това? С тази наука си служи В. Златарски, за да затвърди мнението, че българите били дошли едва в края на 7 век в устието на Дунав и че едва хан Борис е бил стигнал до Македония. Като оставим на страна факта, че Златарски изобщо не се е занимавал с първоизточниците на българската история. Той не държи даже и на онова, което сам досега беше признал. В своята история той пише за Коврат. Както и да било, но с присъединяването на кутригурските и другите хуно-български орди Кобрат завършил обединението на българските племена, които са живели по бреговете на Черно и Азовско море и на север от Западен Кавказ, той станал по този начин основател на известната при Теофан и Никифор Стара Велика България. Очевидна неистина, защото според Теофан и Никифор Стара България се е намирала в Тракия покрай Босфора, както изложихме по-горе. Но преди да продължим, нека отбележим, че Златарски с това показва, че не е учен, защото според сете, Младенов Ива Златарски, оня, който твърди, че хуните са българи, няма право на научност. На друго място в книгата си Златарски пише: името българи има събирателно значение и е било общо, както за кутригури, тъй и за утигури, име, което са носили, когато са били обединени под една власт и в една държава. Разбирайки така името българи, ние сме склонни да приемем етимологическото му обяснение, предложено от професор В. Томашек, който пише следното. Първоначално през 481 г. исторически доказаното име Булгарой вероятно означава мелес от тюрко-монголското вербално съдържание булха. Смесвам. Същото преповтори и сете, Младенов. Името българи означавало буламач.
Този буламач настанал, защото Коврат бил съединил живеещите в края на 7 век на север от кавказските планини Котригури и Утигури и бидейки Турчин, той нарекал тази смесица буламач. Според това, името българи било разпространено едва в 7 век. А че същият Златарски твърдеше досега, че българите още в 5 век са живели покрай Дунав, т.е. преди Коврат да направи въпросния буламач, това се забрави. Тук ще споменем, че имената Котригури и Утигури са споменати по Дунав най-напред от Прокоп, а името българи Вулгарес се споменава в Тракия и Илирия още от писатели, които са живели в 4 римско и 5 век, когато за Утигури и Котригури нищо не се е знаело, тъй че името българи не е започнало от направения през 7 век от Коврат в кавказските планини буламач от Утигури и Котригури. Името българи няма нищо общо с имената Котригури и Утигури, защото то се споменава преди Коврат. И то редом с имената Котригури и Утигури. Това се разбира най-добре и от Теофан и Никифор, които Златарски привежда за свидетели. Те пишат, че Кроват или Коврат станал господар на хуни или хуногундори, българи и котраги. Името българи не се е получило от мнимия буламач на Утигури и Котригури, защото от приведеното се вижда, че българите, уногундурите и котрагите са били различни племена и че името българи е съществувало преди посочения буламач. Понеже Златарски и Младенов предават тук мнението на Томашек, нека споменем, че този учен филолог показа своята образованост и с това, че направи от латинската дума «либертатем», турската дума «албертем» и по този начин доказа, че българският войвода илириецът Сабинян се казвал «албертем» и следователно бил турчин. Думите на Енодий, върху които се позовава Томашек, преведохме по-горе, но ще ги повторим и тук. Енодий казва: «Стат анти иуцулус вулгарум дустур либертатем декстра туа адсеренте простратус». Това според Томашек означавало: «Виждам пред себе си българския войвода Албертем и пере». Тази гавра с науката се предава от Златарски и Младенов като Божия истина. И понеже Томашек бил учен, той те, които механически предават тази научност, се считат за учени. Разликата между тях е само в това, че докато авторът на измислицата се счита за обикновен учен, Златарски и Младенов се провъзгласиха за велики учени. Тук сме принудени още веднъж да се спрем на Младенов, защото той е меродавният филолог. Както посочих в началото, Младенов ми приписва измислицата, че съм си служил с етимологиите на Раковски. От това аз разбрах, че несериозни етимологии не трябва да се правят. Какво да кажем тогава за етимологията на Сете? Младенов, че от смесването на Утигури и Котригури, един чисто физически или пък химически препарат се е получило буламач или българи, макар че изследването на подобни проблеми е работа на биолозите, а не на филолозите. И най-лошата етимология на Раковски тъмнее пред тази на Младенов, защото Раковски се мъчеше да отгатне значението на дадени думи, докато Младенов създава нови думи, за да заблуди обществото, че българите са турци. Със същата цел се обяви и славянското Канес и Кън Азахан. Ние и тук ще кажем, че ако Младенов не обясни как е станало от Вулгарес буламач или обратното, как е станало от Канес и Каннас Хан, той ще компрометира мястото, което заема, защото според професор Младенов, който се занимава с раковщини или с несериозни етимологии, не може да бъде професор, а неговата етимология е типичен пример за това. Попреди посочихме, че Младенов не е холмооболнас. Сега нека кажем, че от неговия буламач се вижда, че той не е холмоодоцтус. На какво основание той тогава е професор? Не по-малко учудване предизвиква и разказът на Златарски, че Котригурите и Утигурите, за чието действия по Дунав, в Тракия и Илирия, той разправяше досега надълго и нашироко, през 7 век, изведнъж се намериха на север от Кавказските планини. Този човек просто не знаеше какво приказва. За учудване са също и следните му разсъждения. От турските междуособици обаче най-първо се възползвала Византия, която успяла не само да спаси Херсон от турците, но и Боспор да върне отново под властта на императора. За да запази и в бъдеще своите владения по северните брегове на Черно море, византийското правителство немалко е спомогнало за освобождаването на българите от турската власт и за възстановяването на българската държава в областта на Азовско море и Ра.
Кубан, което се отнася тъкмо към даденото време, т.е. към началото на 80-те години на 6 век. От приведеното ясно се разбира, че българите не са турци, докато Златарски разправяше досега, че българите били турци. Византийците били минали Кавказските планини да освободят българите от турците. Какви са били българите, щом не са турци? Идеята на Ценов и тук бе повлияла на В. Златарски. В. Златарски. История Първо Римско, 92. Кубрат. Бележка на редактора. Хеопханес. Пи 356-357. Свободата. Бележка на редактора. В. Златарски. История Първо Римско, 83-84. Две абари, утигури, славяни, българи. Като турци Златарски сега обозначава абарите, които според него са живели в Бухара и Туркестан и оттам дошли да покорят българите или хуните на север от Кавказските планини. Тези турци бил отблъснал Коврат и съединил живеещите на север от Кавказските планини хунски племена в един народ. Има нещичко вярно в казаното, само че тези събития не са станали в Азия, а в Панония, Дакия и Илирия, и че абарите не са били турци в днешния смисъл на думата, а славянски турци от славянското Турица. Златарски премества тези събития в Азия само и само да защити тезата, че българите са азиатци. Но нека споменем по-напред народите, които по това време са живели по край Дунав. Йордан, който е живял в Малка Скития и е работил върху своето съчинение около 552 г., пише, че от Мурза до Днестър живели склавените, а от Днестър до Днепър живели антите. Прокоп пък, който е действал от 527 до 548 г., пише, че до Мелтитското блато живели хора, които в старо време биваха наричани кимерии, а сега се казват утигури, а на север от тях живеят безбройните племена на антите. Понеже сме си поставили за цел да дадем един кратък преглед на тези събития, тук не можем да влизаме в подробности, но все пак нека обърнем вниманието на читателите, че според Прокоп утигурите са се казвали в старо време кимерии, а кимериите са стар скитски и тракийски народ, който едно време е живял и до Босфора в Тракия. Това се разбира и от приведеното тук, където се казва, че кимериите утигури са живели южно от антите, т.е. южно от Дунав. Тъй като антските или славянските племена са живели на север от Дунав източно Дура. Днепър, то живеещите южно от тях кимерии. Утигури или хунигури са живели покрай Черно море, южно от Дунав. Йордан пък, според когото унугурите или хуните са живели в едно правреме в Тракия до Меотис, а сега до Черно море в Скития и според когото тези хуни са българи, пише, че антите са живели в завоя на Понта между Днепър и Днестър, а южно от тях покрай Черно море в Долна Мизия, Тракия и Македония са живели българите. От тук се вижда, че като българи са обозначени старите тракийски кимери. Както и да е, в 6 век славяните са живели на север от Дунав, а на юг от Дунав – българите. Всички тези стари тракийски племена Златарски обявява за монголски азиатци, които през 7 век нахлули в Тракия да изкоренят тракийците. А за абарите ще споменем, че старите славянски писатели ги наричат обри. Птоломей ги споменава в Западна Дакия или Панония под името Умбронес, а Херодот под името Омбрики. Предвид на всичко това, ние ги пишем абари, а не авари, както някои други ги пишат. Тези абари покориха или се съединиха с живеещите източно от тях в Дакия славяни или хуни и българи. В Панония те се съединиха с аланите и се обърнаха за помощ към император Юстиниан. Юстиниан ги е задоволил с разни подаръци, та те се оттеглиха от Римската империя и се отправиха за Галия. Но и франкският княз Сигиберт е съумял да се освободи от тях, та те се върнаха пак към Панония. Между това император Юстиниан е повикал на помощ живеещите по изворите на Елба Лангобарди да се бият против гепидите, които своеволничеха в Долна Панония. Когато лангобардите дошли на Дунав в Дакия, те ударили тук върху българи, които ги нападнали една нощ. Абарите и българите или хуните са живели в Панония и по времето на император Юстиниан, а редовният професор на Софийския университет В. Златарски пише, че те по онова време са се намирали в Туркестан, Бухара и на север от Кавказските планини. В. Златарски. История Първо Римско,
7292. Процоп. Биджи. 4479. Ганс Схудзенов. Дай Абстамунг дър Булгарен унт дай Орхеимат дър Славен. С. 74FF. Бележка на автора. Йордан Пето Римско. 35 и 37. Равенския Козмограф 4 Римско. 6. Полас. Хистона Лангобардорум. 1 Римско. 16. Тази философия Златарски бе придобил в Славянска Русия, защото след оставката на княз Батенберг вестниците писаха, че руското правителство било предложило един бухарец за княз на България. Руското правителство в този случай се е било вслушвало в гласа на учените, затова и отношението на Русия към България бе такова, каквото беше. Бележка на автора. Три борбите на абарите и другите скитски племена с източната Римска империя. Златарски пише: към началото на 558 гаварите достигнали земите на кавказските алани и при посредничеството на аланския владетел Сорсия установили отношения с Юстин, още епископ Амбросий, умрял в 374 г., писа, че веднъж император Валентиниан отклонил хуните и аланите, които през Алемания се доближили до Галия. Аланите, с които се съединили хуните или абарите, както виждаме, са живели още през 4 век в Горна Панония, а Златарски разправя измислици, че те не само в 4, но и в 6 век били живели в Азия. И като човек на науката, той сочи и свидетели за това си твърдение. Тези свидетели са Теофилакт Симоката и Теофан. Добре, да видим какво свидетелстват те. Теофилакт Симоката пише, че абарите са хуни, които живеят покрай Дунав. Тези хуни абари се били съединили с аланите, и то в Панония. Тези абари хуни, след като се върнаха от Галия, успяха с дълги преговори и военни действия да завземат Сирмиум. След това потеглиха към изток и се съединиха с останалите скитски племена в борбата си против източната Римска империя. Но понеже Златарски пише, че според Симоката същите абари по това време се намирали в Азия, нека посочим, че Симоката пише съвсем друго. Той пише, че абарският княз, след като превзел Сирмиум, се сдружил с скити и мизи. Тези скитски и мизийски съдружници, или пък подчинени на абарския княз, завзели след това мизийските градове Ритиария, Бонония, Акис, Доростол, Залдаба, Панаса, Марцианопол и Тропей. Дакийските поселници на север, от Дунав, са наречени тук скити. С дакийците и мизийците са се били съединили идещите от запад абари, а не с някакви си азиатски бухарци и туркестанци. Мизийците завзели мизийските градове. Били са се, значи, надигнали против римската власт. А понеже Мизия от 4 век насам се наричаше България и понеже мизите се наричаха българи, то от това се разбира, че абарите са се били сдружили с българите в Мизия. Живеещите покрай Дунав Панония абари са се били съюзили с тракийските племена против Византийската империя. А византийският поет Писидес, който е съвременник на тези събития, описвайки Абарската война, при стените на Цариград, която още се нарича Скитска война, казва, че славяните съставлявали една партия с хуните, скитите пък с българите, а медите с скитите. Живеещите на север от Дунав славяни и хуни образували една партия, а живеещите на юг от Дунав в Малка Скития и Мизия скити и българи. Друга. Тъй се наричат тези народи и от Симоката в по-нататъчното му описание на тези войни. Симоката нарече по-нататък мизийците българи. Той пише, че когато византийският военачалник Петър тръгнал срещу абарите и стигнал до Нова, за да узнае разположението на неприятеля, изпратил напред един разузнавателен отряд. Този отряд се натъкнал на 1000 души българи, които, доверявайки се на свързаното примирие, си вървели безгрижно, но в тази схватка българите разбили византийците. Петър бил сменен. Неговият наследник, Приск, продължил похода и взел мизийския град Сингидунум, като изгонил от него българите. Мизийците, впрочем, от Свищов до Белград са се казвали по онова време българи. С тези българи се сдружиха абарите след превземането на Сирмиум според Симоката, а не с някакви си бухарци и други азиатци, както пише Златарски. Симоката наричаше мизийците българи, а гетите в Дакия славяни. Абарите пък се бяха сдружили с гетите и мизите, които се наричаха и славяни, и българи. Това са писали Симоката и Теофан. Така се схващат тези народи и в легендата за С.В. Димитър Солунски.
Според нея абарите били потеглили за Солун с безчетно множество склавени и българи. Като българи тук са отбелязани предимно илирийците, защото по-нататък се казва, че абарите, след като били заели цялата илирийска префектура, а именно двете Панонии, двете Дакии, Дардания, Мизия, Превала, Родопа, Тракия до голямата стена пред Византия, били подчинили жителите на тези страни. От това време настанало смесване на българи, абари и други племена. В Панония, Илирия и Тракия, впрочем, са се смесили абарите с българи, а не в Азия. Тхеопхил Симуцата. Първо Римско 8:10. GRGP Сидае. Белум Аварицум P55. Теофилакт Симоката. Седмо Римско 2:16-4:1. Теофан, страница 274-275. Тхеопханес, P277. Симуцата. Трето Римско 4:7. Шесто Римско 6:14. Седмо Римско 2:5. Ей точка Тулгард, Ди Ел Хисторе Профейн, параграф 47, пи 130. Ей точка Тулгард, Ди Ел Хисторе Профейн, параграф 110, пи 186. В списание Просвета Гот. Второ Римско Кане 10, професор. Сете. Романски е написал статията «Заселение на Балканския полуостров от славяните», в която се казва: «Историческите известия говорят в полза на мнението, че същинското заселване на славяните на Балканския полуостров е станало в продължение на едно столетие. Втората половина на 6-то римско и първата половина на 7-то римско столетие. Славяните се били явили на юг от Дунав за грабеж. След това се бил явил и туранският народ аварите, а след него и номадският народ, прабългарите, които със своята силна политическа организация успели да обединят еднородните, но разединени племена от долнодунавската група славяни в една държава. Номади или скитащи се чергарски скитници имали силна политическа организация. Професор, Романски не е прав, като казва, че историческите известия говорили онова, което той пише. Кои са тези исторически известия? Да ги посочи. Ако Симоката пише, че славяните са гети, а Йордан, че са венети, не бива да се заблуждава българската младеж, за която господин Романски е написал своята статия, че славяните едва в края на 6 век се били явили на Дунав. Ако Симоката, Йордан и Пере пишат, че абарите се смесили в Тракия и Илирия с българи, че българите са живели на юг от Дунав, когато славяните живееха на север от Дунав, не може един професор да пише, че номадските българи се били явили на Дунав едва след славяните и абарите. Господин Романски не ще да е чел авторите, за да защити една фалшива кауза. Това не е наука, а партизанство. Бележка на автора. Четири фалшивите или неистинските абари. Симоката делеше абарите на истински и неистински. Истинските абари според него били турките, които живееха западно от Панония в Норикум, а неистинските били угорите, които живеели по край Дунав. Истинските абари били покорили многобройния угорски народ. Една част от угорите, която се нарекла Вар и Хуни, била избягала при Мокрите и при Барселт хуногорите, Савирите и други хунски племена. Те си помислили, че това са абари и от страх, че може да им направят нещо зло, ги обсипали с подаръци. Огорите или Вар и Хуни, като забелязали това, се нарекли абари. Тъй са се обособили фалшивите абари. Върху тази история ние тук не можем да се простираме, ще кажем само, че и днес видинчани и нищани наричат селените на околността си загорци и торлаци, т.е. говедари. Торлаците или загорците откъм Дунав избягали на юг в Македония. Това са турците, които били покорили хуногурите или хуногундурите, Савирите и Пере, обаче не в Азия, а на юг от Дунав. Руският хронограф Нестор нарича казаните хунски племена българи. Според него угорите били съседи на българите. Угорите са били съседи на унугурите, Савирите и Пере, които после се нарекоха българи. Затова Нестор пише, че славяните живели покрай Дунав, где ести най-наугориска земля и българиска. Така вместо унугури угорите живеели до българите. По-нататък се казва: «После ми же придуша угри бели и наследише землю словенско. Сибо угри почаше байти при Ираклии цари и же находише на ходзроя царя Периска го. И си же времена бъйше и обри, и же ходише на Ираклия царя
и мало его не яше. Си же обри воевахо на Словенех и примучише долебай, суща е Словеней. И от Нестор се вижда, че абари и угорци или загорци, които били съседи на българите, покорявали край Дунав славяни и Пере, затова там, където едно време живеели славяните. Сега се намирала угорската и българската земя. Абарите и другите крайдунавски племена се сдружили с персите, за да превземат Цариград. Теофан предава това така. Персийският шах изпратил Сарвара с остатъка на армията си против Цариград и ще се разбере с западните хуни, които се наричат абари, с българите, с клавените и гепидите да тръгнат срещу града и го обсъдят. Ако в 625 година са обсаждали Цариград, българите са живели преди Коврат и преди Аспарух край Дунав и в Тракия. Обсадата обаче не успя. Тя не успя не само защото нападателите са били слаби да превземат един укрепен град като Цариград, но и защото тогавашният император Хераклий успял да се разбере с хуните или българите против абарите. Симоката. 7 Римско 7, 13. 8 Римско 1, 4. На точка Глазунов. Летописи Нестора. С. Петербург, 1903, страница 3. Тхеопханес, Пи 315. Пет Коврат или Кровът, основателят на модерната българска държава. Сражението при Цариград стана през 625 г., а както пише патриарх Никифор, господарят на хуните бил дошъл в 619 г., т.е. 6 години преди сражението пред Цариград, в Византия със своите войводи и телохранители, където хуните били въведени в светите тайнства и били богато надарени. На господаря на хуните било дадено патрицийско достоинство. Опрян на това приятелство с хуните, Хераклий започнал мирни преговори с абарите, които, както се вижда, са били безрезултатни, защото въпреки това сражението при Цариград пак стана. От факта, че след поражението абарският княз е бил особено силно раздразнен против славяните или хуните, може да се каже, че те не са били изпълнили акуратно своите задачи в боя. След това поражение стана разцепление между абари и хунославяни. Патриарх Никифор пише за него. По това време се подигна Коврат, внукът на Органа, господарят на хуногундурите, против хагана на абарите и изгони хората му из собствената си земя. Проводи след това пратеничество до Хераклея и свърза мир с него. Абарите покориха тук уногурите или хуногундурите. Тези хуногундури се вдигат сега против абарите и ги изпъждат от отечеството си. А както пише Йордан, хуногурите са живеели от правреме в Тракия и Дакия, които бяха заети от абарите. Поради това, хуногундурът Коврат не беше някой чужденец за Византийската империя. Неговият съвременник, владиката Йоан от Никио, ни разправя, че Коврат бил от детинство отраснал в императорския двор в Цариград и поради това е бил близък приятел на император Хераклий. Тези двама приятели са се били разбрали против абарите, които потискали хуните и заплашвали Цариград. В легендата пък за Севе Димитрий Солунски, която е писана по това време, се казва, че българският княз, който се вдигнал срещу абарите и ги изгонил, се наричал Кувер. Там се казва, че сега пък се започнала война от българите Мавър и Кувер за превземането на Солун. След като са минали 60 и повече години, откакто предводителят на абарите подчинил народа, израснало ново поколение, което с времето станало свободно. Бидейки обаче обсебен народ, абарският предводител му назначил за воевода българина Кувер. Кувер, като узнал от някои свои приближени за желанието на народа да се върне в бащините си градове, се надигнал против водителя на абарите и се отделил от него. Абарският предводител го последвал, но той го отблъснал в 5-6 сражения и го принудил да избяга с останалия си народ в по-отдалечени към север места. След тази победа Кувер минал с народа си река Дунав, отишъл в Македония и завзел полето Керамесия. От тук българите поискали да завземат Солун и другите тракийски градове, които те считали за градове на своите бащи. Понеже абарите започнаха да нахлуват в Източната Римска империя към края на Юстиниановото царуване, т.е. около 565 г., и понеже надигането на Кувер против абарите е станало 60 и повече години след това, то Кувер се е бил вдигнал против абарите между 625 и 630 година, т.е. тъкмо тогава, когато Коврат се вдигна против тях, тъй че Кувер
и Коврат са една и съща личност. Разликата е само тая, че хуногундурите тук са наречени българи. Понеже Кувър се вдигна на север от Дунав, то хуногундурите, над които е стоял той, са живеели на север от Дунав. След като изпъдили ябарите от Дакия към северозапад, хуногундурите или българите минали на юг от Дунав да прогонят и гърците от бащините си градове. Казва се само от бащините си градове, а не от бащината си земя, защото земята си е била населявана от българи. Гърците са се били настанили из градовете било като чиновници, било като търговци и пере, та българите сега искали да очистят и градовете си от тях. Първоначално всяко племе е воювало самостоятелно, но сега разбрали, че има нужда от общо командване и общо управление, затова решили да си изберат един за общ главнокомандващ. След като разсъдили, видели, че никой друг от тях не е способен за исканото, и понеже всички воювали заедно, всички взели коварното решение да изберат Кувър за общ водител. Той да ги владее и да им бъде архонт и хаган. Кувър, впрочем, бил станал един вид тракоилирийски император. Тъй се съединиха скитските племена в една държава. Тези сведения са извънредно поучителни за отношенията на южните славяни помежду им. Абарите или поселниците на Горна Панония разбрали, че югоизточните им съседи са обсебен народ. Затова се съгласили този народ да си има своя отделна управа. От друга страна, племената, които населяваха Долна Панония, Дакия и Пере, са се считали за един народ. Затова си избрали общ господар и по този начин образували обща държава. Българите искали да вземат Солун и другите тракийски градове, не защото се считали за храбри хора, които, опирайки се на силата си, искали да завладеят гръцки градове, а защото считали тези градове за български, за градове на своите бащи и деди. Освен това, войната им с солунчани е била братска война. Война между два съплеменни народа. Това значи, че солунчани са били българи, но предпочитали византийската пред българската власт. В житието се казва, че Мавър и Кувер били тайно намислили една братска война против града. От това се разбира какъв монголец е бил Коврат и какви гърци са били родените в Солун, Севе, Кирил и Методий. Предвид на това, че в Солун са живеели българи, Мавър и Кувер решили да изпратят в града някого, който да го превземе отвътре с вътрешно въстание. За тази цел бил изпратен Мавър, който, казва се в житието, знаел нашия език, т.е. румейски, славянски и български. В Солун преди Кувер или преди 625 г. се е говорил и български. Етнографски Солун е бил български град. Това се разбира от само себе си, щом войната на българите Мавър и Кувер срещу Солун е наречена братска война. Българите от към Дунав са искали да присъединят и Солун към останала България. Архиепископ Теофилакт пък пише за това. Когато след толкова години омбрите, един варварски народ, напуснаха южните части на Тибериопол, дойде и скитските части, отвъд Дунав друг народ, тъй наречените българи. След това разширили властта си над цялата Илирийска земя, Стара Македония до град Солун, заселените места на Стара Тракия, аз мисля тези около Бероя, Филипопол и по-нагоре. Завзеха тези земи като постоянни жители и разместиха жителите на градовете, едните нагоре, т.е. към север, а другите обратно на тяхното място. Коврат те преселвал южните българи на север, защото са били неблагонадежни пазители на българизма против гърцизма. Тъй започна модерната българска държава. Тя се създаде в Западна България и се разшири и върху Македония и Тракия. Нашата цел обаче е само да посочим, че абарите не са били покорили българите в Азия, а в Долна Панония, Дакия, Мизия, Илирия и Тракия, и че тук се надигна Коврат против аварите, тъй че тези страни трябва да се считат за българско отечество. Всичко това Златарски не е взел предвид, а пише измислици, че Теофилакт, Симоката и Теофан били твърдели, че абарите били покорили българите в Азия, поради което ние имаме право да кажем, че той не е търсил истината, а нарочно се е стремил да я забули, само и само да защити политическата функция, че българите нямат историческо право над Тракия и Илирия. Ницепх ет ди бур пи 24. Тогард, параграф 110, 111, пи 186, 188. Тогард, параграф 112, пи
190, параграф 110, 113 в следващите абзаци на Кроватова България. Пер GR 126, Цол 189. Шеста спарух. По-нататък Златарски пише, че след смъртта на Коврат, която според него била последвала в 642 г., петимата Ковратови синове, като че ли чакали смъртта на баща си, за да напуснат бащината си земя и да идат да се подчинят под чужди народи. При това надбягване към робството, само третият Ковратов син Аспарух бил сполучил да избяга от Азия през 678 г., да дойде в устието на Дунав, да покори славяните в Долна Мизия и да основе българската държава. Третият по възраст син Испарих, Аспарух напуснал при азовското си отечество. Изпадналата му се орда, Уногундури, потеглил на запад и Пере, пише Златарски на страница 123 в своята история. Аспарух бил довел според него Уногундури, а ние говорим за българи. Да кажем, че това е вярно. Не следва ли от него, че уногундурите са дошли край Дунав при българи, които и според Златарски още в 5 век господствали по край Дунав? Защо тогава се казва, че българите едва в 678 г. били дошли от някъде си? Ами къде остана буламачът на Златарски и Младенов? Нали Куврат бил направил в Азия буламач от отигури и кутригури, от които излязал химическият продукт българи? Защо Аспарух не доведе българи, а доведе уногундури? Понеже тук става дума за уногундури, нека кажем, че никъде не е казано, че уногундурите някога са живели в Азия. Най-старите писатели, като Приск и Йордан, ги считат за стари дакийски и тракийски жители. Но да оставим и това. Вече посочихме, че славяните и антите са живеели северно по край Дунав, чак до Ра, Днепър, а южно от тях до Черно море, казва Прокоп, живееха от игурите, а Йордан – българите. По времето на император Юстиниан, според Прокоп – хуните, славяните и антите, а според Йордан – българите, славяните и антите завзели и Илирия чак до Йонийско море. Може ли в такъв случай да се казва, че хуни или пък българи едва в 679 г. са дошли от Азия при славяните на юг от Дунав, когато тъкмо обратното е факт? Това може да говори само оня, който или не е проучил тези факти, или пък не търси истината. Понеже тук става дума за дакийските поселници, нека хвърлим един кратък поглед върху тях. Още Херод отписа, че реката Марис извира от земята на агатирзите и се слива с Дунав. Реката Марис, днес Марош, извира от Карпатите и се влива в Тиса, а тя в Дунав. Агатирзите, впрочем, са живели в източните Карпати, щом реката Марис е извирала от тяхната земя. Там са живели те и според Йордан, който описва скитските или дакийските племена последния начин. Наляво от Карпатите, започвайки от изворите на Висла, живее многобройният народ венети. Макар че техните названия се менят според разните им племена и селища, все пак като главни названия си остават склавени и анти. Склавените поселяват земята от град Новиетунум и тъй нареченото Мурзианско езеро чак до Днестър и на север до Висла. Антите пък, най-храбрите между тях, живеят покрай завоя на Черно море от Днестър до Днепър. Край океана живеят естите. Южно от тях живеят акацирите. Южно от тези, по брега на Черно море, се простират селищата на българите. Херодотовите агатирзи Йордан нарече акацири, защото те живееха там, където живееха Херодотовите агатирзи. Равенският козмограф нарече Йордановите акацири хазари, като излага, че Хазария е наричана Голяма Скития. Той пише, че Йордан наричал хазарите агацири. Хазарите са живеели, впрочем, в Карпатските планини и днешна Украина, а южно от тях в Дакия са живеели българите или хуните. Ако сега се казва, че българите били нападнати от хазари, трябва да се разбира, че са били нападнати в Дакия и на Дунав, а не в Азия. По времето на Атила хазарите били под хунска власт. Йордан в случая е нарекал хуните българи. Дакия или Скития от германците до Днепър е била населявана от славяни, безразлично дали те са се казвали венети, склавени, анти, българи, хуни и пере. Тези славяни покорил тук, в средата на 4 век, остроготският княз Херманик. Той бил покорил всички народи на Скития и Германия, включително и естонците, пише Йордан. След като покорил херулите, които живееха в Горна Панония, той подчинил,
и венетите, склавените и антите, които не могли дълго да понесат подчинението си. Работата е само, че докато ние очаквахме, че славяни ще се надигнат против това подчинение, четем, че онези, които се надигат срещу Херманрик, се казват хуни. Хунският княз Баламбер използвал болестта и староста на Херманрик, който бил 110 годишен и навлязал с една добре подготвена за бой войска в областта на остроготите. Започнало раздвижване на племената от маркоманите и квадите, които живееха в днешна западна Чехия до Черно море. Скоро след това настъпилата смърт на Херманрик дала надмощие на хуните против остроготите. Остроготите попаднали под властта на хуните, обаче остроготският княз Видимир запазил отличията на княжеския си чин. Понеже много тъгувал, че е попаднал под властта на хуните, за да се освободи от тях и поне отчасти да покаже своята храброст, навлязал в земята на антите. За да ги сплаши, той разпънал на кръст техния княз Боца, синовете му и 70 благородници. Хунският княз Баламбер не изтърпял това, а събрал войска и нападнал Видимир, който паднал в сражението. С това хуните станали господари на цяла Дакия или Скития, като при това подчинили и агатирзите или хазарите. Остроготският княз Херманрик покорил венети, склавени и анти. За освобождението им обаче се надигат хуни и подчиняват остроготите. Остроготският пък княз Видимир, за да се освободи от хуните, навлиза в земята на антите, поради което хуните отново подчиняват остроготите. Между хуни и славяни, както виждаме, няма разлика. Те са били стари дакийци и са се считали за един народ, както пише и Писидес. Тези хуни славяни под водителството на Коврат освободиха по времето на Хераклий съплеменниците си на юг от Дунав и образуваха по този начин Велика България. Коврат, или Кровът, имал петима синове, които той преди смъртта си съветвал да се държат заедно, защото иначе ще попаднат под чужди народи. Синовете му обаче не спазили този съвет, а щом умрял баща им, се разделили, като всеки застанал над управляваното от него племе. Понеже хуните владеели Дакия от днешна Чехия до Днепър, тук стана подялбата на ковратовите синове. Най-старият брат Баян, или Батбаян, останал да управлява земята на прадедите си, т.е. Дакия. Вторият брат Котрак минал реката на Ис. Четвъртият и петият брат минали на юг от Дунав и отишли единият в аварска Панония, а другият в равенския Пентапол. Третият брат Аспарух преминал реките Днепър и Днестър, т.е. напуснал земята на антите и се настанил въгъла на север от Дунав. И от думата Онгъл, която е славянска дума, се вижда, че Аспарух е предвождал славяни. Защо направиха това Аспарух и другите му трима братя? Защо хазарите, които живеели по Карпатите и които, както споменахме, бяха едно време под хунска власт, се възползвали от разпокъсването на хунската държава, за да нападнат южните си съседи, хуните или българите? Завзели българската земя отвъд Дунав и принудили Батбаян, княза на Първа България, да им плаща данък. А понеже арменският географ Моисей от Хорене пише, че Аспарух бил избягал от хазарите от българските гори и прогонил абарите на запад, то тук следва, че хазарите са били принудили Аспарух да напусне областта между Днепър и Днестър, а не защото бил обладан от мисълта да стане роб на чужди народи. Хунът Аспарух напуснал една земя, която от IV век насам е била хунска, понеже между хуни и анти не се правеше разлика. Затова се казва, че той дошъл начело на хуни. Всички тези събития са станали в Дакия, между Карпатите, където живеели хазарите, и Дунав. Че хуните са имали тук своя държава преди Аспарух, това се разбира и от списъка на български князе, в който се сочат българските князе по край Дунав преди Аспарух. Там, между другите, се споменава и най-младият Атилов син Ирник, като български княз, който се посели в 460 г. в Малка Скития или Добруджа. След него се споменават Гостун, Коорт, Безмер, чието имена са антски. Чак след тях до Дунав бил дошъл Испарих или Еспарих. Понеже се казва, че турчинът Аспарух е довел турски българи в Мизия, които тук са покорили славяни, които после пък са пославянчили турците, нека още един път да обърнем внимание на посоченото в Геел. Четвърто Римско, едно на настоящия труд, че според Прокоп от игурите или хуногурите са живеели на юг от антите, т.е. покрай Черно море в Добруджа,
където князуваше Атиловият син Ирник. Аспарух е бил дошъл от една славянска страна на юг от Дунав при хуни или българи, което се разбира и от факта, че Мизия преди Аспарух се е казвала България. Аспарух, впрочем, бил избягал при своите сънародници. Понеже, както споменахме, самите хуни са считани за славяни, трябва да кажем, че дошлият Аспарух е бил славянин, което се разбира и от славянското име Онголс и Оголс. Славяни дойдоха при българи, а не обратно. Гетица Пето Римско, 37. Finder et Partei, равеннати с анонимицус Мограбхия. Пи 168. Йорт, 48, 247. Хелпх, пи 358. Жемене Просв, 1883, номер 226. Седем България по времето на Аспарух. Византийският император Константин Погонът, като видял, че българите в Дакия, които съединиха тракоилирийските племена в една държава, били нападнати от хазари и абари, решил и той да ги нападне и заповядал на войската си да нахлуе в Тракия. Византийците минали Дунав и нападнали българите отвъд Дунав. Тези сведения взимаме от Теофан, който обикновено нарича хуните българи, тъй че всъщност Погонът е бил нападнал хуни отвъд Дунав. Хуните обаче разбиха византийците и принудиха Погонът да им плаща данък. След разбиването на византийците хуните минали Дунав и стигнали източно до Варна, като видели, че местността тук е трудно превземаема, защото отзад е Дунав, отпред и отстрани са Клисури и Черно море, завладели Клисурите и преместили от съседните седем славянски племена северите от намиращата се пред тях Берегавска Клисура към изток, а останалите седем племена, с които били в съюз, към юг и запад, чак до Абария. От това известие се разбира, че българите и сега, както и по времето на император Анастасий, са минали Дунав при Видин и Лом, ако пред тях най-напред се е виждала Берковската Клисура. Преместването на берковчени на изток до Цариград е станало, както и преместванията по времето на Коврат, защото съседните на гърците, българи не били надежни пазители на българската граница. А Бария, за която тук става дума, се е намирала в Панония, защото Теофан на друго място казва, че единият от ковратовите синове, четвъртият, преминал Дунав и отишъл в Абарска Панония, където той според Никифор сключил договор с тамошния народ. От това следва, че границата на Нова България на запад е опирала до Горна Панония. Това се разбира от само себе си, защото от 5 век насам ние постоянно слушаме за българи в Панония. Когато в 488 г. Теодорих дойде в Панония, той удари тук върху българи. Българите трябваше да се разбият, за да вземе Италия Сирмиум. Когато лангобардите по времето на император Юстиниан дойдоха в Панония, те удариха тук върху българи. Когато заминаха за Италия, те отведоха и българи със себе си. През 598 г. трябваше византийците да изгонят българите от Белград, за да го превземат. Във Фредегаровата хроника се казва, че през 631-632 г. в държавата на абарите в Панония един българин и един абарин се скарали за престолонаследието и Пере. Четвъртият ковратов син бил поел управлението на тези българи. На юг тази държава е обемала и Солун, което се вижда от Теофан, който пише, че щом Юстиниан II Римско през 685 г. наследил баща си Погонът, той е веднага потеглил на война против Склавиния и България. Отблъснал излезлите му насреща българи и стигнал до Солун. Българите обаче разбили византийците, та спасилите се в боя избягали през Дарданелите в Азия. От това свидетелство се вижда, че българите по времето на Аспарух са населявали и земята между Цариград и Солун. И това трябваше да се разбира от само себе си, защото според Теофан Стара България е опирала до Босфора и защото не само Теофан, но и всички други стари писатели свидетелстват, че Тракия, Македония и останала Илирия са били населявани само от българи. Българите, впрочем, по времето на Аспарух населявали земята от Горна Панония до Карпатите, Черно, Егейско и Юническо море. Инициаторите за създаването на модерната българска държава бяха хунските племена хуногурите или хуногундурите и савирите, които Приск и Йордан отбелязват, като стари дакотракийци. Те бяха покорени от абарите. Те се вдигнаха против абарите и ги изпъдиха от българските земи. Теофан и Никифор пишат, че те основали българската държава, като съединили хуни или хуногундури с българи.
А Теофан казва още, че кровът станал господар на хуногундури, българи и котраги. По времето на кроватовите синове Теофан и Никифор нарекоха тези хуни славяни. До сега се казваше, че българи и хуни се били съединили или съюзили, сега се казва, че българите били в съюз с седемте славянски племена. Кои са тези славяни? Това виждаме от разказите на Теофан и Никифор, които казват, че от тези славянски племена северите били поставени към изток. Хунските савири, другарите на хуногурите или хуногундурите, начело на които се вдигна Коврат, са обозначени тук като славяни. И се казва, че българите били в съюз с славяни вместо с хуни, както се казваше досега. Славяните от Дакия се съюзили с българите на юг от Дунав и създали една голяма държава. Ако се съди по стари имена на реки и места в Дакия, като Пеща, Черна, Предеал и Пере, трябва да заключим, че дакийските славяни са говорили източно-български или тракийски, защото звуковете ч, щ и а са източно-български или тракийски звукове. Още Страбон каза веднъж, че дакийците и тракийците говорят един и същи език. В. Златарски и тук е останал последователен на себе си. Той пише, че и Теофан, и Никифор му разправяли как Аспарух по пътя си през Добруджа трябвало да си пробива път през завзетите от славяните земи. С други думи, сега му предстояла борба вече не с византийци, а с славяни. Очевидна невярност, защото Аспарух излезе от земята на антите, а южно от антите в Добруджа и Мизия според Прокоп живееха хуни, а според Йордан – българи, тъй че Аспарух в случая не си е пробивал път, а е избягал при сънародниците си хуни или българи. А че Мизия преди Аспарух се е наричала България, това Златарски се прави, че не знае, та пише небивалици. След това този учен продължава. И двамата наши автори казват, че българите, след като се настанили в страната между Дунав, Стара планина и Черно море, почнали да господарстват над заварените тук славянски племена, от които едно – северите – преселили. На изток и Пере. И това е измислица, която се приписва на Теофан и Никифор, защото тези автори не казват, че българите започнали да господарстват тук над славяни, а казват, че българите са били в съюз с съседните славяни. Златарски изопачава Теофан с неверния си превод, че българите господарствали в Мизия над славяни. Тхеоп Хпи 359. Ницеп Хпи 35. В. Златарски. История Първо Римско 142. 8 Буламач в понятията. А затваряща скоба антропологическите доказателства за турцизма на българите. След като филолозите доказаха, че дошлите от славянска Волга българи били турци, че славянската титла Канези или Кън-Ази е турска титла, че името българи е турска дума, която значи буламач, ето, че се явяват и антрополозите, които доказаха, че българите спадат антропологически към монголската раса. Това направи българският антрополог Дрончилов. Длъжен съм тук да отбележа, че след като хан Аспарух, както са доказали учени хора като В. Златарски, избягал от азиатските пустини, се бил заселил на едно от островчетата в устието на Дунав. Понеже чергарските хуни, които той е предвождал, са били скотовъци, ордата му се е състояла най-много от 100 души с жени и деца, тъй като повече хора не са могли да живеят на едно дунавско островче. Затова се казва, че тези хуни се били изгубили в многобройните славяни. Една такава малка орда, даже ако би се състояла от 1000 души, не е могла да окаже никакво антропологическо влияние върху 50 000 пъти по-многобройните заварени славяни. Ако някой антрополог, въпреки това, иска да установи дали има монголско антропологическо влияние от днешните българи, той трябва да изследва само онази област, където са живеели тези монголски хуни, предимно Преслав. А тъкмо преславчани ни дават най-убедителната аргументация против тази мнима монголска смесица. В никой кът на българското отечество не се е запазил типът на старите гети, славяни, както именно в Преслав. Аз минах веднъж през Преслав и останах поразен от гледката. Хора предимно руси, с правилни черти на лицето и тялото, слаби и високи, не широкоплещести, красиви хора. Видях в околността и руси-турци, които съвсем не представляваха някакъв си монголски тип, което се дължи на това, че турците са взимали българки за жени. Доколкото при заминаването си можах да видя шуменци,
те ми се видяха по-чернички от преславци, но с правилни черти, както преславците, красиви хора, които също напомнят типа на старите гети. Който търси аспаруховите българи, той трябва да изследва само тези области, защото само тук е станала мнимата смесица. Какво правят обаче антрополозите? Вместо да се ограничат в казаните области, те тръгнали по цяла България, където не е ставала никаква смесица, да търсят ненормални типове и по този начин да съберат доказателства за тезата, че протобългарите били азиатци. Ако има някаква азиатщина в днешните българи, тя ще произлиза от днешните турци. Един млад, но извънредно активен антрополог в Берлин, немец, интересувайки се и за антропологическия тип на българите, ми показа веднъж фотографии от българи, снимани на пристанището в Лом, отвратителни типове, които оправдават тезата, че българите са сродни антропологически с австралийските диваци. Както виждате, господин Ценов, ми каза моят приятел, българите не могат да принадлежат към северната раса. Позамислих се. Познавам много ломчени. Живял съм 6 месеца в Лом, но такива типове не съм виждал. Ломчени са като всички българи. Има руси и черни хора, но и черните имат прилична европейска физиономия, а не очевидно циганска и азиатска, както се виждаше от фотографиите. След това си спомних изследванията на нашите учени. Йордан Иванов, например, казва, че смесицата между прабългари и славяни била станала между Дунав и Балкана и че останала България била слабо засегната от прабългарска кръв. Според В. Златарски Хуно българите били стигнали до Врачанския Балкан, тъй че Ломско и Видинско не са били окупирани от монголски хуни, не са били засегнати от монголска кръв, за да имаме право да търсим от тях монголци. Откъде тогава този цигански тип? Загадката скоро се разреши. В България има няколко вида цигани. Едно дошливи цигани, които говорят цигански. Те са скитници, които живеят от грабеж на околността, в която са се спрели. Две български цигани. Те говорят български, не знаят ни дума цигански. Християни са и се обличат като българите от селото, в което живеят. Нямат земя. Не притежават недвижим имот и живеят от аргатлък при българските селяни. С труд си изкарват прехраната. Зимно време се занимават с музиканство. От този род цигани има много в Румъния и Маджарско. Три турски цигани. Те говорят цигански и са мохамедани, затова ги наричат турски цигани. Те бягат от земеделската работа. Никога подобен циганин не е видян да работи на някоя нива, лозе и пере. В селата те живеят от просия и дребна търговия. Циганките донасят от града игли, пръстенчета, гривни, обеци и пере. Потреби за селенката, които се сменят срещу брашно и други хранителни продукти, както и предмети за облекло. С времето тези цигани се съсредоточиха главно в търговските градове. Освен дребни занимания, като кушничарство, правене на вретена, дървени лъжици и други. Подобни, главното им занимание в града е хамалството. В пристанищните градове, като Видин, Лом и Пере, работниците, които товарят и разтоварват стоките най- от параходите, са само цигани. Когато стигна човек в някой от тези градове, първите хора, които го посрещат, са циганите, които си предлагат услугите да му отнесат багажа. Циганите представляват българизма пред чужденците, даже и в София. Дойде ли човек в България, той вижда най-напред цигани. Попреди те рязко се отличаваха от българите, защото носеха турска носия с фес на главата. Сега те носят същото облекло като българските граждани и освен това говорят добре български, та който не познава циганския тип, ги счита за българи. Тези цигански българи, очаквайки някакъв бакшиш от пристигналия пътник, блокират всеки го със своите просии. Тези българи е фотографирал германецът в Лом. И да има някаква азиатщина в днешните българи, тя произлиза от днешните турци. Германците, както и другите западноевропейци, са наострени от българските власти да търсят истинските българи. В опътването за чуждите посетители на България, което дирекцията на държавните железници е издала на немски, най-напред се обяснява на чужденците, че българите са от турански произход. Откъде железничарите знаят това, не ми е ясно, но факт е, че те са счели за нужно да разправят това най-напред на чужденците. Няма българин, каквато и да е неговата специалност, който е изнасял доклад в Берлин, да не го е започвал с това, че българите са от турански произход.
че на хората омръзнало вече да слушат това, българите не го чувстват. Дошъл френският държавник Ерил в България. Първото нещо, което българската дипломация счела за нужно да му обясни, е, че българите са от турански произход, чието същинско отечество е земята между Дунав и Балкана. Настроени по този начин от българските власти и учени, западноевропейските антрополози си поставиха за цел да издирят истинските българи и с помощта на българските антрополози ги откриха в лицето на циганите. От циганска раса са били онези, които са основали българската държава. Аз моля моите читатели да не обръщат внимание на тези антрополози. Онзи, който търси аспаруховите протобългари, той трябва да отиде в Шуменско и Варненско, а не в Лом, където никога не е имало протобългари. Оня, който иска да установи антропологическия тип на българина, той трябва да отиде в българското село, и то в чисто българското, което не е имало съприкосновение с чужди елементи, а не в препълнените с други народности градове. Всичко друго е несериозна работа. Затваряща скоба суперкултурата на протобългарите. Според видните представители на българската наука, тези протобългари от циганска раса били нахлули на юг от Дунав за грабеж и разоряване. Според Богдан Филов, хуните били нахлули в София и разорили Софийската църква. Според В. Златарски, който вика на помощ, и Йордан Иванов, българи, авари и славяни били нахлули в Илирия и били унищожили архиепископията Първа Юстиниана. Протобългарите значи са били обладани от манията на разорението. Когато нахлували във Византийската империя, те отрязвали главите на хората, за да си правят чаши от черепите им. Те стигали даже до Мраморно море, но само да си измият краката по мохамедански обичай. Това знаехме ние от онези, които казват, че всичко знаят. Но ето, че се явява една нова теория. Протобългарите не са били диваци, а един суперкултурен народ. Това се вижда от направените от тях постройки в Абоба и Плиска. И това е измислица, защото посочените паметници са строени от българите още в IV век по инициатива на Константин Велики. Откъде повикаха тези чергари архитекти за колосалните си постройки? Азиатско ли или европейско изкуство изразяват тези постройки? Откъде вземаха полуголите диваци, каквито те са били според Златарски? Средствата за тези големи постройки си стънчен вкус. Накратко ще кажа, че нито антрополозите, нито социолозите можаха да оправдаят мнимия Буламач. Буламач има, но не антропологически, а в понятията на някои хора. Макар че тук свършваме първата книга на нашата работа, още не искаме да кажем последната дума за науката на В. Златарски, защото тя има още много да ни занимава. Тук обаче нека само изтъкнем, че Златарски системно е фалшифицирал българската история. Грешки може да прави всеки, но ние тук имаме работа с система на фалшификация. Как е могъл Златарски да каже, че Аспарух покорил славяни в Мизия, когато Мизия от IV век насам се е наричала България? Книга 2. Покръстването на българите. Глава 1. Християнството на тракоилирийците. 1. Ари и Атанаси. В първата книга изложихме, че българите са стари тракоилирийци и като такива, те са, разбира се, и стари християни, но понеже се казва, че доведените от хан Аспарух българи били покръстени от хан Борис, за да разберем истината, нека хвърлим предварително един съвсем кратък поглед върху християнството на тракоилирийците. Първият християнски учител на тракоилирийците е апостол Павел. Преследван в родината си от евреите, той дошъл с ученика си Тимотей в Троя на азиатския бряг на Дарданелите. Тук той имал през нощта видение. Един македонец стоял пред него и го поканил да дойде в Македония. Считайки това за Божие указание, Павел и Тимотей се отправили за Самотраки и оттам за Филипи, първият македонски град. След това заминали за Солон и оттам за Атина. Първите европейски християни са впрочем македонците. Вместо македонци от сега нататък обикновено се казва скити. Християнството излизаше от принципа, че хората имат едно начало, поради което би трябвало да се считат за братя. Пред Бога всички са равни помежду си. Този принцип гърците, както се вижда, не са искали да приемат, та Павел се принуди да напише на колосяните. Тук няма грък, юдеец, скит, слуга, свободен, а само единствен Христос. Тоест, че като християни всички са равни помежду си. Този факт показва, че църковните препирни между скитите
или българите и гърците започват още от първите дни на християнството. Настаналите караници между отделните църковни водители толкова много отслабиха Христовата църква, че ако не бе се намесил император Константин, тя едва ли би се задържала, и ако се бе задържала, тя едва ли би играла онази роля, която игра и играе в живота на народите. Константин, макар че сам още не бе приел християнството, свика през 325 г. Вселенски събор в Никея, за да установи една обща догма на християнската вяра. Спор тогава се водеше главно между Александрийския свещеник Арий и Александрийския владика Александър, който се подпомагаше от дякона си Атанасий. Арий учил, че Христос е сътворен за случая и че е било време, когато той не е бил. Александър обаче и особено неговият даровит дякон и отличен оратор Атанасий учили, че Христос е равен във всяко отношение на Бога Отец и затова е дошъл от вечността, т.е. не е временно създание. Мнозинството на събранието приело тоя възглед. Арий бил осъден. Освен тези две партии, имало и една трета партия, начело на която стоели Евсевий Цезарийски, Евсевий Никомидийски, Теогнис Никейски, Марис Халкедонски и други. Те, опирайки се на свещеното писание, също така отхвърляли учението на Арий, но не искали да дискутират върху същността на Христа, защото това било извън човешките способности. Тяхното верою било следното. Ние вярваме в единия Бог, всемогъщия Баща, Създателя на видимите и невидимите неща, и в единия Исус Христос, Божата дума, Бог от Бог, светлина от светлина, живот от живот, единственият роден Син, роден преди всички създания, който е роден от Отца преди всички времена. Това е било първоначално и учението на Атанасий. Ако тези владици, а особено Евсевий Никомидийски, са обозначавани като арианци, то е било от партизанска ненавист и от политически съображения. Евсевий Никомидийски е произхождал от Константиновата фамилия. Той стана владика на Никомедия, тогавашният главен град на Източната Римска империя, по препоръка на Константиновата сестра, жената на Лициний. Константин и Лициний станаха обаче кръвни неприятели относно самодържавието. Константин унищожи зет си Лициний и стана единствен повелител на обширната Римска империя. Понеже подозираше, че Евсевий е с Лициниевата партия, той го изпрати на заточение. Затова, а не заради догматически различия, е заточен Евсевий. След кратко време обаче Константин се примири с Евсевий и даже прие християнството от него. Понеже гърците не можеха да изнесат фактически доказателства за неговото арианство, те казваха, че той всъщност бил арианец, но се преструвал, че не е. Защо е било необходимо да се преструва? Послание на апостол Павел до Колосените 3:11. Бележка на автора. Теодорет 1:12. Бележка на автора. Теодорет 1:8. Бележка на автора. 2 Улфила. След като Христовата църква се закрепи по този начин, Константин, който бе роден в Ниш-Мизиец, се погрижи да се възстановят църквите, разрушени по времето на войната с Лицини и Филирия, както и да се построят нови. С грижата за това той натовари своя роднина Евсевий Никомидийски, който после получи митрополитския стол в новопостроения Рим или Цариград. За скитите или гетите в Долна Мизия и Малка Скития, чиято военна помощ му даде възможност да създаде самодържавието си и да построи Цариград, Константин от благодарност построи в земята им градовете Преслав, Плиска, Констанца и Силистра и им даде особена автономия, тъй че те отсега се считаха за федерати, съюзници. За да се закрепи и разпространи християнството, нужни бяха книги, от които да се черпи знание за него и по които да се извършва християнската служба. Затова Константин писа на Евсевий Цезарийски или Памфлийски да постави добре упражнени кръснописци, да препишат на хубаво подготвен пергамент 50 лесночетими и предназначени за употреба подвързани екземпляри от онези молитвеници за богослужението и за четенето, които той намери за добре. В това време роденият в Долна Мизия Улфила изнамери особени писмена и преведе Севе, писание за скитите, които старите наричаха гети, а сегашните наричат готи. Понеже скитите, които в старо време се деляха на даки и гети, а в средните векове на готи и хуни, днес се казват българи, от това излиза, че Улфила е изнамерил писмена и е превел Севе, писание за българи.
Това ние наричаме особено и за това, защото най-напред готският дял от скитите се нарече българи. Освен това Мизия, където Улфила беше владика, се казваше по Улфилово време България. В България следователно е действал Улфила. Силистренският владика Авксентий е бил Улфилов ученик. Улфила го е отгледал и възпитал от дете. Също и ярчарският владика Паладий е бил негов ученик, а другите тракийски и илирийски владици са били негови последователи. Върху този въпрос ние тук не можем да се простираме, но понеже нашата теза прави сензация, нека за обща ориентировка да кажем само няколко думи. Според Филосторги, Улфила е бил по произход кападокиец. По времето на Галиен скитите нахлули в Тракия, Македония, Ахая и Пере и след това преминали в Азия и нахлули в Кападокия. След известно време напуснали Кападокия, като довели със себе си заробени кападокийци, между които се намирали и прародителите на Улфила, и се върнали в Мизия, където заели Анхиало и Никополнара, Янтра под днешно Търново. Тук е бил роден около 310 г. Улфила. Готите или скитите по това време са били християни, защото Улфила е бил ученик на готския владика Теофил, който е взел участие в Никейския събор и е бил подписал взетото там решение. До 30 годишната си възраст е бил учител и е писал не само на готски, но и на латински и гръцки. Насърчен от император Константин, който, както посочихме, се грижеше за своите съплеменици, той изнамери пригодна за скитския език азбука и преведе Севе. Писание за жителите на Гетия, т.е. Мизия. Еврейските букви в глаголицата показват, че Улфила в тази дейност е бил подпомаган от Евсеви Цезарийски. Филосторгий пише, че император Константин извънредно много почитал Улфила, обичал неговото еретическо учение и неговите писания. Защо се нарича учението му еретическо, когато учителят му Теофил бе подписал решението на Никейския събор? Защото той действаше като тракиец и защото бе посветен в 341 г. от Евсеви Никомидийски. По това време цар и градски патриарх, заедно с другите владици, които държаха с него за това, да има епископ на християните в Гетия, а те се считаха от гърците за еретици. Защо да са еретици? На Никейския събор партията на Атанасий обяви за еретици онези, които казват: имало е време, когато то не е бил и преди да бъде роден, той не е бил, което и евсевиевците отхвърляха, както посочихме попреди. Тук имаме по-скоро борба между народности, отколкото борба между догми. Сега започнаха безконечни разправи между тракоилирийските владици от една страна и гръцките и римските от друга. На събора в Римини бяха обявени за арианци и за това осъдени Валенс Мурзенски, Урзаки и Сингидунски и други. Император Констанций не потвърди това решение. Тогава членовете от събора още веднъж се събрали в Ницце, в Тракия и прокарали гледището на евсевиевците, което съвпаднало относно Христа с това на никейската догма, само че се престава да се говори за същността на Христа, понеже това не било възможно да се разбере от простосмъртните, а само създавало бъркотия. На събора в Ницце е станало дума и за Светия Дух. Евсевий Цезарийски писа веднъж против Марцел Анкирски, между другото, че силата на Севе, Дух се предава чрез Сина на достойните. Този възглед се повтори и от събора в Ницце, като се каза: ние вярваме в Севе, Дух, когато единороденият Божий Син, Исус Христос, Бог и Господ, е обещал да изпрати на човешкия род. Папа Дамас обаче не бе съгласен с постигнатото в Ницце съгласие и написа писмо до илирийските владици да ги увещава да бъдат с него. Критикувайки арианизма, той им напомня, че отците в Никея били постановили, че отец и син имат една същност, една божественост, едно съвършенство, една сила, един характер. Същата хипостазия има и Севе, Дух. А кой предава Севе? Дух на вярващите, не каза. Защо бе нужно напомнянето на тези неща, които никой не оспорваше? Елсебиус. Вайта Константини, Второ Римско, 45. Хеодорет. Първо Римско, 15. Сократис, Първо Римско, 9. Цодинус, Диоригене Константиноп. Бонае, Пи, 22-23. Елсебиус. Вайта Константини, Четвърто Римско, 36. Пхилосторгиус, Второ Римско, 5.
Сократис, Хисторият Слесиаст, Второ Римско, 41. Пхилосторгиус, Второ Римско, 5. Теогопен, Първо Римско, 12. Патър Джиар, 24. Цол, 710. Теогопен, Второ Римско, 21. Теогопен, Второ Римско, 22. Три съборът в Аквилея и вероюто на Улфила. Мнимото арианство на тракийските владици отново бе поставено за разглеждане на събора в Аквилея през 381 г. Водител на тракоилирийците на този събор беше Паладий Арчарски, който отхвърли всички обвинения. Веднъж той каза: ако ние изповядаме това, което синът каза, всичко, което прави бащата, това по същия начин прави и синът, как може да се твърди, че ние сме казвали, че той се различава от отца? А когато му се възразило, че Арий казва това, той отговорил: нито съм виждал Арий, нито зная кой е. Тракийските владици не бяха ариани. Обаче между тях и гръцките се създаде сега едно изкуствено различие относно себе – Троица. Те държаха на гледището, че Дух Свети излиза от отца, но се предава чрез сина. Улфиловият ученик, доростолският владика Авксентий, формулира на събора в Аквилея отношението на себе – Дух към отца и сина последния начин. Но и себе – Дух не е нито отец, нито син, а е създаден от отца чрез сина преди Вселената, понеже в Аквилея не можаха да се разберат, гърците свикаха друг събор в Цариград, където се отправиха и тракийските владици под водителството на Улфила, но не бяха допуснати на събора. Гърците по всяка вероятност са се страхували, че ще се образува мнозинство против тях. Тук почина Улфила. Предчувствайки смъртта си, той завеща своето верою, в което относно себе. Дух се казва, че е един себе. Дух, осветляващата свещена сила, както Христос каза след възкресението си на своите апостоли. Ето, аз ви пращам обещаното от Отца. Вие обаче стойте в града Йерусалим, докато получите силата отгоре. Също, приемете дошлата отгоре сила на себе. Дух, който нито е Бог, нито Господ, а е помощник на Христа, подчинен и послушен във всяко отношение на Сина, а Синът пък е във всичко подчинен и послушен на Бога Отца. Тъй схващаха отношението на себе. Дух към Отца и Сина владиците на Никопол на Ра, Янтра на Силистра, на Арчар, на Белград, на Мурза, т.е. тези на Мизия и Долна Панония, чието жители от 4 век насам се наричаха българи. Същото схващане споделяха и владиците на Илирия и Тракия, тези на София, Пловдив, Нице, Верея и Пере, чието жители, както изложихме в първата книга, се наричат ту хуни, ту българи. С една дума, това бе вероюто на българската църква. Гърците обаче на Цариградския си събор през 381-382 г. формулираха друго верою. Те запазиха формулата на Никейския събор относно Христа, като прибавиха следното за себе – Дух. Вярвам и в себе. Дух – животворния господар, който излиза от Отца, комуто, както и на Отца и Сина, трябва да се молим, който говореше чрез пророците. С това гърците напуснаха Евангелието, което казва, че себе – Дух излиза от Отца, но се предава от Сина на вярващите. Затова гърците нарекоха своята църква съборна. Тоест, вярно е онова, което водените от партизански страсти събори са решили. Римляните пък после отидоха в друга крайност, като казаха, че себе Дух произлиза от Отца и Сина, което също не се намира в Евангелието. Защото там се казва само, че себе Дух произлиза само от Отца, а се предава от Сина. С тази софистическа разлика във възгледите за отношенията на себе Троица, отношенията между гърци и тракоилирийци станаха още по-изострени. Защо стана така? От политически съображения. Преди римското завоюване на Балканския полуостров гърците много теглиха от македонците, пък и от тракийците. Но и във времето на римското владичество тракоилирийците представляваха сила в Римската империя. След създаването на Римската империя, от Цезар редицата на императорите от римска или италианска народност не трая дълго. Понеже императорската армия се състоеше предимно от тракоилирийци, на императорския стол започнаха да сядат отличили се в армията тракоилирийски войводи. Започвайки от черногореца Диоклетиан, с изключение на Теодосий, императорите бяха предимно тракоилирийци. Трябваше да бъдат победени или лирийците, или българите, за да почне римската курия отново да свети.
християнството искаше да отстрани отделните народности и да създаде християнски народ. Гърците обаче искаха да използват християнството за свои народни цели. За да се отдалечат от тракоилирийците, те обявиха нова догма на християнската вяра и казаха, че тракоилирийците, които не споделяха тази догма, са еретици или нехристияни. Тяхната политическа цел се вижда най-добре от следния факт. Понеже надписът на Христовия кръст бе написан на еврейски, гръцки и латински, те направиха от този факт заключение, че християни могат да бъдат само говорещите тези езици. Това схващане проявиха гърците още във времето на апостол Павел, който се принуди в писмото си до колосяните да им каже, че няма разлика между елини, юдеи и скити, защото всички като християни са равни помежду си. Въпреки напомнянето на апостол Павел, гърците успяха да прокарат своя възглед, като принудиха тракоилирийското духовенство да приема със сана си и гръцко име. С изключение на владиката на Томи, главният град на Малка Скития по времето на император Валенс, който носеше българското име Ветран, всички други тракоилирийски владици носеха гръцки, а само тук там римски имена, като Евсевий, Теофил, Теогнис, Демофил, Теотим, Евдоксий, Палади, Авксентий, Урзаки и Пере, макар че те всички бяха тракоилирийци. Носеше ли някой тракийско или българско име? Той изобщо не се считаше за християнин. Това продължи и до днес. И днес нашето черно духовенство носи изключително гръцки имена, като Синесий, Партени, Методий, Теофил, Теофан, Макари, Софроний, Климент, Кирил, Григорий, Неофит, Евгений, Евдоксий, Василий, Стефан, Симеон и Пере. Когато слуша човек тези имена, мисли си, че има работа с чисти елини, макар че хората, които носят тези имена да са български селски синове, които не знаят нито дума гръцки. Тъй се правеха тракоилирийците на гърци. От историята се знае, че римляните покориха в Тракия и Илирия голям тракоилирийски народ. Къде е тоя народ сега? Учените не знаят, казват обаче, че тракоилирийците са погърчени или пък, че сами били гърци. Аз ходих в археологическия институт, в музея и Пере в София, за да се осведомя върху този въпрос. Но не можах да получа задоволителен отговор. В музея аз видях много конни статуи, под които стои написано «Тракийски конник». Отидох в Мадара и видях на една скала издълбан същия конник, който тук е наречен «Цар Крум на кон». Аз извадих от този факт заключението, че Крум е бил тракиец, обаче завеждащият абобските паметници ми отговори, че това не може да бъде вярно, понеже те в Абоба били намерили камъни, каквито се срещали само в сибирските планини, което показвало, че родината на племето, от което е произлязал Крум, се е намирало в Сибир, където живееха самоедите. От това излиза, че когато самоедите напуснали Сибир, те били взели и скалите със себе си. Къде са сега старите тракоилирийци, не можа да ми отговори. Те били сега гърци, защото един Неофитус, Стефанос, Симеон, Партениус, Теофилактус, Методиос, Кирилус и Пере не може да са били българи, а са били гърци. Тъй гърците умееха да наложат чрез християнството гръцки щемпел на българите и с това успяха да засилят своята народност и да разгромят българската. G.Дзенов, Гестхиците дър Булгарен унт дърандерен ест славен, 1935, С. 64-76. Виж Евангелие от Лука 24, 49 и Деяния на СВ Апостоли 1, 8. Виж Евангелие от Лука 24, 49. Деяния на СВ Апостоли 1, 8. Бележка на автора. Хефеле, Цунзилингестхиците Второ Римско, 11. 4. Цодекс Аргентиус. Попреди посочихме, че готите са скити или гети, които от 5 век насам бяха наречени българи. Щом се казва, че Улфила е превел Севе, писание за скитите в Гетия, следва, че той го е превел за българи, защото тези скити сега се казват българи. Обаче, когато не се знаеше за съдбата на тракоилирийците и скитите, вярваше се, че готите са германци, а хуните – китайци, и се мислеше, че Улфила е превел Севе, писание за германци. Тезата, че готите са германци, се основаваше на една предадена от Йордан приказка, че гетите, които после се нарекли готи, живеели първоначално на остров Сканза. Под остров Сканза се разбираше днешна Скандинавия.
понеже на скандинавския полуостров сега живеят германски народи, се прие, че готите са били германци. Добре, но тези германци са напуснали според Йордан Сканд за в едно правреме, защото според него те са живеели в Тракия преди Троянската война, в която те са взели участие. Ако тази приказка предава истински събития, трябва да кажем, че тракийците в едно правреме са били дошли от Скандинавия в Тракия, а не че готите са германци. Ако готите бяха германци, това старите автори щяха да споменат. Приск, най-компетентният автор по народността на готите и хуните, пише, че скитите, които били смесен народ, говорили или хунски, или готски. Латински са говорили само онези, които търгували с Италия, а гръцки само заробените от тракийското и илирийското крайбрежие. В Тракия и Илирия се е говорило, впрочем, готски и хунски. Превел ли е Улф и Ласеве писание на готски, той го е превел за тракоилирийци. До сега се смяташе, че готите излезли от Скандинавия, минали през днешна Полша и Украина и се спрели до Азовско море. Тук през 376 г. върху тях ударили идещите от Китай хуни. Преследвани от хуните, готите били избягали на запад в Дакийската долина на Дунав. Понеже и тук не се намирали извън опасност, през 377 г. изпратили мисия до император Валенс да го молят да им позволи да се поселят на юг от Дунав в Мизия или Тракия, като му обещали, че ще се подчинят на властта му и ще му бъдат покорни, за да получат по-голямо доверие, те обещали на император Валенс, че ще приемат християнството, ако биха им се дали учители, които да разбират техния език. Това станало. Но Валенс, който бе родом от Сибале в Панония и изповядваше, както всички тракоилирийци, тракоилирийското верою, или верою на Евсевий, Улфила и Пере, бил им дал за учители тракоилирийци, които изповядвали това верою, защото само тракийците, както казахме, са говорили готски. Те превърнали готите, казва Йордан, не в християнство, а в арианство, както клеветнически се наричаше вярата на тракоилирийците. От посоченото се вижда, че тъй наричаните скандинавски готи, които всъщност бяха дакийски гети, са се били явили на Дунав през 376 г., а през 377 г. били приели християнството. А Улфила е роден в Мизия около 311 г., където до 30 годишната си възраст е бил учител. Понеже освен на гетски или готски, той е писал и говорил още и на гръцки и латински, могъл е да научи тези езици само в Римската империя, където е бил принуден да ги говори от детинство. Обаче в южноруските степи, където не е имал никакво съприкосновение с гърци и римляни, той не би могъл да научи тези езици. Улфила е бил, впрочем, мизиец, а не германец. Предположението, че живеещите в руските степи мними германски скитници били християни и даже били превели СВ писание на германски, а живеещите на юг от Дунав в Римската империя гети били езичници, е очевидно немислимо. Ако бяха тези мними германци християни и ако имаха даже свой превод на СВ писание, не биха имали нужда да молят Валенс да ги покръства и да им дава учители, които да знаят техния език, защото, щом са имали даже свой превод на СВ писание, те са били и християни и са имали и свои учители на свой език. Търсели ли са сега учители, те нито са били до тогава християни, нито са имали свои християнски учители, а Улфила преведе СВ писание по времето на император Константин Велики между 330 и 340 г. През 341 г. той бе вече епископ в Никополнара. Янтра. Недълго време, след 341 г. неговият ученик Авксентий стана владика в Силистра. Улфила, впрочем, е живял и действал в Мизия, преди мнимите германци да се явят на север от Дунав. За мизийците, значи, Улфила е бил превел СВ. Писание, когато мнимите германци още са живеели в руските степи. Той, впрочем, нямаше нищо общо с те наречените германци. Когато тези мними германци през 376 г. се явиха на Дунав и обещаха на Валенс, че ще станат християни, ако им се дадат учители, които да знаят техния език, те с това искаха мизийски учители, защото мизийските гети разбираха езика на дакийските, а не гърците и римляните. Тези учители им даде Улфила. Но понеже Улфила, както и всички други тракоилирийски владици, се обозначаваха клеветнически като арианци, се каза, че готите били превърнати в арианство,
а не в християнство. Това арианско християнство дадоха обаче тракийските гети на дакийските гети. Германците преведоха СВ, писание на свой език в 9 век, по времето на император Лудвиг Набожни, което нямаше да стане, ако Улфила бе превел СВ. Писание на германски. В старо време не се е знаело за мнимия германски превод на Улфила. Чак в ново време е намерен в Италия един германски ръкопис на СВ. Писание, наречен Сребърен кодекс. Учените започнали да търсят кой е написал този ръкопис и понеже не могли да намерят автора, те си казали, че авторът ще да е Улфила. Нали Улфила е превел СВ? Писание на готски. Нали готите са германци? Това ще да е Улфиловият превод. Накратко казано, един германски манускрипт произволно, без всякакво доказателство е наречен готски или Улфилов манускрипт, макар че готите, които заминаха за Италия, нямаха нищо общо с Улфиловите готи. Защо подобен манускрипт не се намери в Мизия и Тракия, където Улфила и неговите ученици са действали и умрели? Защо германистите не търсят тук Улфиловия превод? Сете! Младенов в статията си «Старобългарски» и във вестник «Лопарол Българе» от 22 май 1937 година пише, че Улфила бил превел СВ. Писание на германски. Добре, да го докаже. Ние посочихме, че готският език не е бил германски, а скитски или тракоилирийски. Нека той да посочи кой е казал, че готският език е германски език, защото иначе хората ще си помислят, че той и в този случай механично предава чужди мисли. Докато той докаже това, ние ще посочим какво казва професор Сете Младенов по-нататък в своята статия. А то е, че старобългарският език показва повече старинности, отколкото тъй нареченият Улфилов готски език, който е от 4 век. Тук Младенов е прав. Обаче той не е прав, като не прави нужния извод от този факт, от който се вижда, че приписваният на Улфила германски ръкопис е написан след превода на СВ. Писание на български. Ако българският превод е направен през 9 век, както сочи учената славистика, тогава посоченият германски ръкопис е писан след това време, което между другото се вижда и от разкошното му издание, което не е можело да се направи в 4 век. И следователно, той няма нищо общо с Улфила. Понеже старинността на българския превод бие на очи, ние имаме право да кажем, че той е направен по-рано от 9 век, например в 4 век, и то от Улфила. Обаче нека по-напред да видим. Пет за кой народ Улфила преведе СВ писание. Понеже Мизия по времето на Улфила, Авксенти, Палади и Пере се е казвала България, явно е, че паството на тези владици се е състояло от българи и че Улфила е превел СВ писание за българи. По-лесно обаче ще се разбере този въпрос, ако оставим името българи и се спрем предимно на името хуни. Иероним, който е живял в 4 век и нарича Мизия България, пише: «Хуните учат, псалтира и топлят скитския студ с топлината на вярата. Златорусата и русата гетска войска е обкръжена с църковни палатки. Те може би за това се бият против нас с равна на нашата храброст, защото изповядват същата вяра». Иероним нарича тук скитите хуни, а понеже и гетите са скити, Иероним ги взима тук за един народ. Важно е това свидетелство и за това, защото тук се казва, че скитските племена хуни и гети нападали Римската империя. Докато по-късните писатели наричат гетите готи и казват, че хуни и готи нападали Римската империя, от което се вижда, че гетите са наречени после готи. На какъв език са чели тези скитски племена псалтира? Разбира се, на езика, на който Улфила преведе СВ. Писание, защото Улфила преведе СВ. Писание за скитите в Гетия. Щом, както вече посочихме, скитите са говорили или готски, или хунски, Улфила е превел СВ. Писание за готите и хуните. Хуните, впрочем, са чели псалтира по превода на Улфила още в 4 век.